Sláva Tebe, Gospodi, sláva Tebe, Sviata Trojče, jedin Bog, Trojica, sláva čest i poklona imeću Ti. Oče, Sviati i pravedni, pogledi na nas pred skrbta na Isus, pred žrtvata na Tvoja Sin i pred imeni takiva, kakvito sme. I pomilovaj ni. I smili se nad nas, Gospodi, бъди милостив, защото сме човеки немощни и слаби, съгрешаваме, но не разчитаме на Твоята милост, на Твоята щедрост, защото си много милостив. Господи, помилвай ония, които се измъчват, които са измъчени, ето и по пътя се обаждаха хора, моля Те за брат Костя и за неговото семейство, там са на големо разстояние, едни от други са семейството. Ние Те молим да промисли за квартира, а и за самия Него да му помогне, защото има никакви проблеми. Той си знае и Ти знаеш, Господи, помогни му, ако извършил нещо, някакъв грях, престъпление против Теб или църквата, бъди милостив, изобличи го, помогни му това семейство да се заздрави, да се запази и да бъде благословено. Молим Те за Гергин, Господи, и цари го, има проблеми със сърцето, високо, ниско, кръвно. Молим Те за сестра Здравка и цария, помилвай го, крепи здравето и силите, тя е много отчаяна. Мило за сестра Валентина, благодарим Ти за подобренията. Ние Те молим да я вдигнеш, благодарим Ти, че вече се надига, да я вдигне от леглото и да прослави името Ти. В това събрание, молим Те за Румяна, Господи, помилвай я, благослови я. Тя се върти наляво надясно, помогни да стане, да се изправи. Благослови сестра ми, защото и нейното състояние вече е тежко. 89 години вече тежат. Моля Те, укрепи здравето и силите и краката й. Молим Те, Господи, за тия другите румяни, има 2-3 румяни, които имат проблеми с ушите, с здравето. Ти ги познаваш по-отделно и цари ги, помилвай ги, благослови ги. Господи, смили се за всички Твои люди, мини сега от глава на глава и помилвай ни, и прости греховете ни, и приеми ни, и ни подари мир и благодат. Мир и благодат за хваление, за молитва, за служение, за говорене и за слушане и ни научи кога трябва да говорим и кога трябва да мълчим и да Те слушаме. Господи, помилвай ни, смили се за този наш народ. Моля Те, помогни ни да си спомнеме и за всички ония, които са дали живота си за България. Да не ги забравяме и Ти не ги забравяй. Молим Те, Господи, за всички Твои служители, малки и големи, които Ти служат по една или друга, по един или друг начин. Бъди с тях, помагай им да се пръска Божието Слово в България, да се раждат нови души за небето. Молим Те за спасително покаяние на нашите родини, на нашите приятели, съседи. Благослови и управниците, вразумявай ги, да не мислят само за себе си, но да мислят и за този измъчен народ. Опази страната ни от природни бедствия, от катастрофи. Ето днес казаха, че може би ще има градушки. Ние Те молим да не допуснеш градушки да унищожават труда на целените. Господи, молим Те, смили се над нас, защото всичко е от Тебе. И в Библията е записано, че градушките и бурите и ветровете са приготвени за наказания на ония, които не желаят да слушат Твоето Слово, не желаят да се покоряват на Твоите заповеди, но ние Те молим за милост на Твоя народ. Молим Те да благословиш това събрание, да бъдеш на това събрание, днес ще си спомним за Твоите страдания, за Твоите
мъчения за това, че ти се остави да те предадени от твоите ученици, да те бият, да те удрят, да те унижават, да те заплюват, да те разпадат на кръста и в страшни мъхи в жегата. Сега ето ние бягаме от слънцето, а те са те заковали там, Господи, на кръста и в страшни мъхи се предал духа си на своя небесен Отец. И всичко това ти издържа заради нас, уния, които ще повярваме, и другите мнозина, които ще повярват в теб, за да бъдеме заедно с теб. И всичко това ти изтърпя, за да спасиш човечеството от погибел. Молиме те, помогни ни да опазим вярата си до край, да не се отстраняваме, отклоняваме нито наляво, и да ставаме зли християни, нито надясно в греха, и да станаме да морално пропаднали християни. Ние те молиме, Господи, да ни държиш близко до себе си. Бъди с нас денем и нощем, помагай ни, ръководи ни и те пазим не само за Коста и семейството, но за всички наши сънародници по целия свят, където и да са. Бъди с тях, помагай им, Господи, и молиме те за тия деца в Норвегия и други места, където са полубългарчета, полунорвежци. Ние те молиме да ги защитиш от асимилация, да помнят своя род и език, да помнят своя корен. Благослови, Господи, всички Твои люди по лицето на целия свят, които вдигат лице към Теб, които вдигат ръце и Те търсят. Чуй молитвите ни и изпълни ги според Твоята блага, върховна воля. Амин. Така. Значи, брат Коста и семейството му, се вижда един мъж, който свири на цигулка. Еми, това е добре, може да свири на цигулка, не живота. За този Гергин има проблеми с кръвното, нали така беше? Кръвното, да, сърцето. Виждам един стар, има едни апарати стари за мерене на кръвно, които са в кутия. Е такъв апарат стар виждам. И трябва да си мери по-често кръвното и да го контролира. За управниците, които да не мислят само за себе си, тя чувам това, мислят само за себе си. Е, не всички пъти. Има някои, които мислят и за народа. Така, за децата в Норвегия виждам една свещ гори. Пламъка на родолюбието, сигурно е това. Дай Боже да се запали в сърцата им. Oh.
Thank you.
173. 593. 593. Thank you.
501. 501. Thank you.
7. Tamo nejte na Голгота. 6, 7. Продължаваме с 25 глава от 14 стих надолу. Защото той ще постъпи като човек, който тръгва за чужбина, повика слугите си и им предаде имота си. Едно му даде 5 таланта, други му 2, други му 1, всеки му според силата, и веднага отпътува. Който взе 5 таланта, отиде, употреби ги в работа и спечели други 5 таланта. Същото и който взе 2 таланта, спечели и други 2.
А който взе един талант, отиде да разкопа земята и скри среброто на господаря си. След дълго време дохожда господаря на тия слуги и поисква им сметка. И като пристъпи он, който бе взел 5 таланта, донесе други 5 и казва: Господарю, ти ми предаде 5 таланта, ето аз печелих с тях други 5. Господарят му рече: Хубаво, добри и верни рабе, в малко си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Дойде също и он, който бе взел 2 таланта и рече: Господарю, ти ми предаде 2 таланта, ето аз печелих с тях други 2. Господарят му рече: Хубаво, добри и верни рабе, в малко си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря. Пристъпи он, който бе взел единния талант и рече: Господарю, аз те знаех, че си жесток човек, жънеш дето не си сеял и събираш дето не си пръскал. И като се оплаших, отидох да скрих таланта ти в земята, ето ти твой. А господарят му отговори и рече: Лукави и лениви рабе, ти знаеш, че жена дето не съм сел и събирам дето не съм пръскал. Затова трябваше парите ми да дадеш на банкерите, а аз като дойда щях да си прибера своето слихва. Вземете проче от него таланта и го дайте на оногова, който има 10 таланта, защото всеки му, който има, ще се даде и преумножи, а от оногова, който няма, ще се отнеме и това, що има. А негодният раб хвърлете във външната тъмница, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Като рече това, извика: Който има уши да слуша, нека слуша. И когато дойде син човечески в славата си и всички свои ангели с него, тогава ще седне на престола на славата си и ще съберат пред него всички народи. И ще отдели едни от други, както пастир отлъчва овци от кози. И ще постави овците от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царът ще каже на ония, които са от дясната му страна: Дойдете, вие благословените от отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира. Защото гладен бях и ми дадохте да ям, жаден бях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякнахте, болен бях и ме посетихте, тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведниците ще му отговорят и кажат: Господи, когато видяхме гладен и нахранихме или жаден и напоихме, когато видяхме странник и прибрахме или гол и облякохме, когато видяхме болен или тъмниците споходихме, а царът ще им отговори и каже: Истина ви казвам, доколкото сте сторени това, на едного от тия мои най-малки братя мене сте го сторили. Тогава ще кажа и на ония, които са от лява страна: Идете от мене проклети в огън вечни, приготвен за дявола и неговите ангели. Защото гладен бях и не ми дадохте да ям, жаден бях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница и не ме походихте. Тогава те ще му отговорят и кажат: Господи, когато видяхме гладен или жаден или странник или гол или болен или в тъмница и не ти послужихме, тогава ще им отговоря и кажа: Истина ви казвам, доколкото не сте сторили това на едного от тия малките в мене, не сте, и мене не сте го сторили. И тия ще отидат в вечни мъки, а праведниците в живот вечен. Амин. Вечна мъка. Вечна мъка. Вечна.
А там имаше едни свети ангели, а ти каза свои ангели. Защото е свети. Зависи кой е превод. Не, не, той го гледа от това. Да, не, а ти четеш от друго. Той е същото с синодални ангели. И той е със синодални. Ние продължаваме Евангелието от Евангелист Матея. Тук виждаме предупрежденията малко преди да се завърне, преди да бъде разпънат. Господ Исус Христос дава последни наставления и предупреждава както евреите, така и учениците, така и нас. Някои тълкователи говорят, че тия притчи се отнасяли само за евреите, не и за християните. Аз обаче мисля, че се отнасят и за християните. Защото така им изнася на тия тълкователи, нали, те са тия позитивно мислещите и казват, нахранил не, нахранил ние, щом вярваме се горе в небето. Ма не знам дали ще бъде така. Не знам дали ще бъде според техната вяра. Това се отнасяло само за евреите. Отнася се и за нас. Отнася се и за нас. И така. Първо за талантите. На единия даде 5, на другия 2, на другия 1. За първите 2 сме наясно. Нали? Отиде и припечели още 5, други още 2. Влез в радостта на господаря. А кой е той, дето скри? Дето скри? Таланта зарови го в земята. А и не само скри, но и започна да обвинява господаря си. Знам, че ти си жесток. Жънеш, дето не си сел. Събираш, дето не си пръскал. И затова поне се оплаши, ето ти талант. И какво му каза господаря? Лениви и лукави. Ем лукав, ем ленив. Защо не го даде? На банкерите, като дойда, да си го прибера с лихва. Какво представляват тия хора, които печелят за Небесното царство? Ами това сме всички ние християни. Всички ние християни. Некои читат, че тия 5 таланта са годините, времето, което е дадено на един човек да проповядва 50 години, на друг 20 години. И през тия 50 години е придобил още 5 християни. Другия през 20-те години още 2. А другия, който е повярвал, какво е направил? Повярвал е на фалшивите учители, че само вярваш и щом си повярвал, край. Може да си правиш каквото си искаш, да живееш както си искаш, щом си повярвал, името ти е записано горе на небесата. Само че има една притча, в която се казва, че може да бъде отписано името ти, когато Господ ти плати големия дълг, а ти не прощаваш на брат си малкия дълг. И като научи господаря, каза, върнете го обратно да плати дълга си. Да плати дълга си. И така, това са ония християни, които за което говори Мартин Лютер, че считат, че може да влезат в небето без никакви благочестиви и праведни дела. Само чрез вяра. Това го казва Мартин Лютер, защото много хора цитират Мартин Лютер, за да доказват, че се влиза в небето само чрез вяра, през никакви дела. Без никакви дела. Какви дела? Какви са делата на християни? Какво трябва да правят? Първото дело, което апостолите трябваше да направят, да отидат по целия свят и да проповядват Евангелието на всяка твар. Ако ние сме християни, трябва да правим също. Да правим също. Ако сме повярвали, нали, Господ ни е дал 5 дарби, защото има такава, нали, знаете, че има дарби, най-различни, говорени езици, тълкувани езици, мъдрост, повещам, знание, изцелителни дарби, чудеса,
Чрез тия дарби ние трябва да придобиеме още други, поне петима души да бъдат ученици като нас. И те да бъдат също. Ако имаме две дарби, тълкование или мъдрост, или знание, това знание, тая мъдрост, трябва да поне двама ученици да доведеме при Исус, които да имат същата дарба и същите знания. Ама не знания назобрени в библейското училище, а дарба знания. Дарба знания и дарба мъдрост, която в същия момент, когато говориш, Святия Дух ти припомня какво? Това, което Исус е говорил. Ама ако не четеш Библията, как ще ти припомня? Той ще ти припомня, а ти няма да знаеш, че това е са думите на Исус. Макар, че аз съм имал такъв случай. Когато повярвах, но още не четех Библията или четех, ама сега почвах да чета. И отидох в една евангелска църква и пастир ме попита, къде е твоя дом? И аз казах, моят дом е на небесата, откъдето очаквам идването на моя Господ Исус Христос. Се оказа, че това нещо го има в Библията, без да съм го чел, без да знам. Ама не, ти трябва да си имаш дом. Ти трябва да, към коя църква трябва да се определиш да станеш член. Викам, добре, да станеш член във вашата църква, не е ли право да отида при братята си на гости? Ако аз имам дом, не мога ли да отида на сестра си, на гости, на брат си, на гости, ли трябва тук, само дома да... Само дома. Не може. Или тук, или никъде. Или където искаш, или тук, или на друго место, иначе си... Иначе вика си скитаща звезда. И така аз и останах скитащата звезда. Какво може да направи това, който няма пък никаква дарба? Ето няма дарба. Няма дарба, но Господ му е дал естествена дарба, нещо да прави. Няма такъв човек на земята, който да няма никаква дарба. Нали? Един има дарба да свири на китара или там на инструменти, сестра Маргарита да пее хубаво, друг нещо друго. Може ли той, който има дарба да пее, да зарови и да каже, няма да пее? Ами почвай да пееш, да славиш Бога, да насърчаваш другите. Или пак няма никаква дарба. Ето аз сега ви казвам, миналата събота, нали, се събра една сума там за този брат Тодор, да си плати консумативите тук. Заради тая брошурка, нали, беше напечатана една брошурка. И знаете какво направи той? Половината от парите ги върна и каза, брат Петре, с тия пари напечатите още брошурки. Тия пари са му дадени на него. Те са една малка сума. Ама той отдели половината и каза, тия да се напечатат други брошурки, други човеци да чуят за Исус. Други човеци да чуят за Исус. Една сестра ми се обади сутринта и казва, брат Петре, голяма нужда има тук по болниците от мирни договори. Хората търсят, искат мирни договори. Моля ми се, пригответе ми един пакет от 200-300 мирни договори, аз ще ги плата, аз ще дам тая сума да се напечатат други договори. Може ли това, което ни е дадено като материална подкрепа, сега, нали, на сестра ми внука и дойде от Южна Африка, вика, в Южна Африка не има пенсии. Там трябва да работиш от малък и да си подготвяш средства за като остареш. Оне, който не го прави, работи до 70-80 години и умира на работното място, защото не си спестил пари. И тук вика, пищите, че ви са малки пенсиите. Ама имате пенсия, там няма никакви. Там няма никакви пенсии. Затова благодарете на Бога, че тук имате някакви пенсии. И от тия някакви пенсии, може ли сиромаха, дето му е най-малката пенсия, да речеме 200 лева, да отдели 10 лева или
20 лева да купи една Библия и да даде на некој който иска, но не може да си намери и да купи. Може. Ето как ще занесе тоя талант и ще го разработи. И ще го разработи по некакъв начин. Има много други начини. Сега мен ме канат по и цяла България, ние ходиме. Бехме в Харманли сега. Аз нито имам средства, нито имам възможност да ходя до Харманли, до Балчик, до Варна и Бургас. Но има друг некой, който плаща бензина, закарваме там и там се молиме за 5-10 души и така вършиме Божието дело. Аз знам за брат Димитър, макар че е на такава голяма, такава възраст, че го качват колата и го карват некъде в некое село и в некоя църква, той отива там, проповядва, той работи, ама он, дето го кара, може да не е пастир, ама той влиза в неговия труд. И това, което му е дадено, него ще му се зачете и ще припечели. А той е хитрец, който го мързи и нищо да не прави, нищо да не прави и нищо да не дава за Божието дело, накрая ще излъже и ще измами себе. Ще измами себе. Искате да служите, нали? Пак ви казвам. Една сестра беше казала тук. Аз не съм го чул, но ми казаха, че брат Димитър е казал, иска да служи, взимай метлата, почвай да метеш се от църква. Ето ти служба. Стига да искаш. Стига да искаш да служиш на Бога. И ще дойде и сега. Както и тия, така и следващите притчи говорят за това, че труда на християните е необходим да се трудиме за Небесното царство, за Божието царство, а не да лентяйстваме и да мързелуваме. Вие знаете, има още една притча там за двама синове. Един каза, ще отида да работя на нивата, ама не отиде. А другия каза, ами няма да отида, после размисли, отиде. Кой изпълни волята на баща си? Ами това дето отиде да работи. Това дето работи, той изпълнява волята на Бога. Ама ние ще направим това, ще направим училище, ще направим еди какво си, ще неделно училище и нещо друго, но нищо не прави. Ние ще направим и ще напечатаме брошурки. Вижте какво става. Много християни библиотеки са пълни с различни брошурки, които не има мястото там в библиотека. Те приличат точно на тоя мързелив и ленив и лукав раб. Получава го, чете го и бам там в библиотеката. И то стои там и гние. Абе, извадете ги тия, па ги пръснете на други хора. Това, дето си го прочел, ти го дай, не има такива за всеки ден, за не знам какви, по домовете им, ама какво това, какво прави тука? Еми да има, ама какво да има, за какво ти са 100 бройки? Пръскайте ги, едни заредили с по 20 нови замета, за какво ти е? Еми, щело да дойде време, когато ще се забрани Библията и тогава ние да раздаваме. Ама дали ще сме живи до това време? Ама сега пръскайте и сега раздавайте. Сега раздавайте. Един ден си каза, Господи, е тук в Долно Камарци, пръснахме толкова Евангелия, книги, Библии, и как па един не дойде да повярваме? Па един, или само Цонка повярва? И знаете ли какво ми се каза през нощта? Сънувах сън, че е засято полето. И е поникнало е толкова малко житото. И Господ ми каза, много бързаш да жънеш. Много бързаш. Едни сеят, а другите ще жънат. Затова, искате ли да работите? Ми сейте. Сейте. Па други ще жънат. Сейте.
А какво правим ние? Препираме се, кой по-голем, кой по-малък, кой по-праведен, кой по-грешен и се занимаваме с работи, които не ни е работа. Другата притча е същата. За тия, които ги мързи, нищо не правят, предпочитат да танцуват, да пеят и да скачат и нищо не правят за Господ. Ама когато видяхме гол, гладен бос, знаете ли колко християни има, които имат проблеми, нужди, свиват се горките, но ги е срам, те не казват. А тия дето стоят банка, тук искат тях не ги е срам, ама те чакат да им се даде и да духнат и да веят. Не влизат тук да слушат, не влизат да слушат. А ние сме тия, които трябва да огледаме около нас хората, кой с какви проблеми, кой не може да си плати тока, кой не може да си плати парното. И да помогнем на тия хора. И да помогнем. И това, което сме дали, няма да го загубим. Напротив, някой е казал, че това, което сме запазили за себе си, ще го изгубим, а това, което сме раздали за другите, ще го намерим. Но да знаете как да го раздаваме. Казва Господ там в 7 глава от Матея. Как да давам? Лявата ръка да не знае какво дава дясна. Така да се дава. Защото когато ние го говорим и го натякваме на хората, ние унижаваме това, на който му даваме. Макар че той е сиромах, ама пред Бога може да свети повече от нас. Нищо, че е сиромах. И така, сега е времето за работа. Има достатъчно хора, на които може да помогнете да ги обувете. Други, които да ги облечете. Трети, които да ги споходите. Четвърти, които да ги посетите, болни. Пети, които да ги облечете. Да ги облечете. Сигурен съм, че във всички гардероби, на всеки един от нас и моя гардероб има дрехи, които не ги носим. Нали не ги носим? Обаче стоят там в гардероба за всеки случай. Тия дрехи ще изгният, ще ги задат молците и ще ги фърлиме на буклук. А с тия дрехи може да облечем някой, който мръзне през зимата. Някой, който му е студено, който мръзне. И можем да облечем такива хора. Еми, да са работили, да са се трудили, да си са намерили. И така, ето, проповедниците на тия, които казват, няма нужда от никакви дела. А какво е това да нахраниш гладния, да облечеш голия, да обуеш босия? Какво е това да посетиш болния? Да споходиш оня, който е в тъмница, да го споходиш. Може да има, сега може би и няма, но имаше християни и вярващи, които беха по тъмниците, по затворите. Слушах, дъщеря ли беше на Зяпков, на пастир Зяпков. Него са го пратили в затвора, а тех са ги интернирали в некои село тук. Село Гинци, Ловешко. Моля? Това е едно село Ловешко. Ловешко. Ловешко, некои село. Не. И как не дойде, вика некой от братята и сестрите да ни посети, да види. Тие, които са идвали, казват да ви видим и бегат страхи, да не станат сътрудници и съучастници. От какво ни е страх? Ако съвестта ти е чиста, от какво ще е страх? От какво? От какво ще те е страх да го посетиш тоя брат или сестра? В 67-ма година ли беше, ме отровиха, простреляха ме в зъбчето, там по същия начин като какъв беше тоя писател. В гърба. В гърба.
И на снимката лица две, на 20 сантиметра не от друго. И когато питам докторката, какво е това? Ами той, те са калцирали, не се притеснявай, те са калцирали. И попаднах в болницата. И там лежах в болницата и не дойде никой да ме споходи. Никой, само сестра ми. Моята лоша сестра, дето се караме като се видиме, това не е така, онова е иначе, тя си има нейни разбирания за вярата, нали, аз имам мое разбиране и ще се скарам, ама тя дойде. И накрая дойде едно момче, което беше ме предало. Беха го хванали там, че отишъл да благовества на Людмила Живкова и го арестували. И го разпитали, къде ходиш на църква, еми в дома на брат Петър Велев. Кой е това Петър Велев, къде живее? Младост 1, 78, вход 2 и така нататък. Той се чувстваше виновен пред мене и дойде да ме споходи. А имах много приятели. Като младеж имах много приятели. Посещавах баптистката църква. Повечето ме познавах. 50-ната църква, методистската църква, по-малко конгрешанска. Много приятели. Когато ми беше рожден ден, или имен ден, или понеделник, в понеделник апартамента се напълваше и коридора беше пълен и хората стояха там в коридора. И после, като дойдоха на гости, отново ги питам, абе, защо един от вас не дойде, викам да ме посети, бе. Исус казва, ако сме болни, да посещаваме болните. И знаете какво ми отговориха, милите брати и сестри? Ами брат Петре, в баптистската църква казаха, че ти си станал предател и Господ те е поразил, вика, и ние за това не дойдохме. И ние за това не дойдохме. Ама вие от 50-ти, що не дойдохме? Ама казаха, вика, че ти си полицай, бе, ти си агент на държавна сигурност. Ти си агент на държавна сигурност. И сега тия мили мои брата и сестри, в съдния ден Господ ще ги попита. Моя служител Петър Велев беше в болницата. Вие защо не отидахте да го... Ма Господи, те казаха, че той е предател. Ще може ли да се оправдае? Не. Ще може ли? Същото е и с... Не само с болните, и с затвора. Не знам дали някой е посетил брат Георги Тодоров или някои други от затворниците, не знам дали са им дали възможност. Е, и аз един път с брат Димитър съм ходил в затворите там да говорим, къде беше? Бобов Долни. Бобов Долни. Да, говорим на убийци да се покаят, които бяха по 20, по 15 години, по 20 години осъдени. Точно те имат нужда. Те имат нужда да отидеш да им кажеш две думи за Господ. И там един младеж, едно от Роми. Ама как ще ми прости Господ, бе? Как ще ми прости? Какво ми правиш това? Стар човек, бе, те го намуших с ножа, бе. Какво ми правиш? Това човек ми пита, бе, какво момче, бе, какво искаш? И аз го проводах и го убих. Как ще ми прости? Ще ти прости, ако се покажеш искрено. Ще ти прости. А кой да им каже на тия хора? Кой? Същото е сега и по болници. Аз знам, че 50-ните християни критикуват баптистите, но доколкото си спомням, всяка неделя тия хора, които ги познавам, баптисти, всяка неделя след службата отиват по болниците. Отиват по болниците да занесат една брошура, да посетят някой болен. Нали, първо своите си, но после и другите. И ние ги критикуваме. Ами ето. Ами нито имаме пари, нито може да отидем в затвора, нито тогава какво да правим. Ами можем да се молим за тия, които отиват, на тия, които проповядват. Може ли да се молим? Може ли
Това време, което Господ ни е дал да го зароиме в земята и да си гледаме телевизия и да си гледаме, нали, живота, и поне можем да се молиме за тия хора. И ако се молиме, нещата ще бъдат съвсем други. Може би мнозина си казват, е, ходил, не ходил, в крайна сметка Господ е умрял за мене, нали, моето спасение е сигурно, защото аз вярвам, че Исус е умрял на Голгота на кръста. Ама и козите вярваха, че Исус е умрял на Голгота на кръста, обаче Исус ги отдели. Отдели едни от други и им каза, идете от мене проклети. Тук обаче Святия Дух говори за цели народи. За цели народи ще бъдат отлъчени. Какво правят народите? Какво правим ние българи? Какво правят ние народи, които се наричат велики? Какво правят? Мачкат другите народи и ги ограбват. И викат, ние сме велики. А тия народи, които са помогнали на другите, които са в бедствие, те ще бъдат похвалени. Макар че брат Христо казва, че вече се е изчерпил. Какво беше? Лимита за това, което българите сме направили. Българите са направили за арменците, когато са ги избивали, са отворили тук и са ги посрещали и са им дали послон на арменци. По същия начин са направили с евреите. Два народа в цяла Европа, е Дания и България, са тия, които са помогнали на евреите. Само че в Дания са спасили 5000 евреи, а в България 50 000. И като отидете в Израел и кажете, че сте българи, нали, тия, които са ходили на екскурзия, ги водят насам натам, но когато ние отидахме между евреите, радват ни се, радват се на това. И тогава Господ ще каже на българите, вие помогнахте на моите раби, които ги водеха на смърт. Влезте в радостта на Господара си. И тук слушах един еврей. Нали, комунистите се хвалеха, че те са спасили евреите. А други там се хвалят, че те са спасили евреите. А Димитър беше спасил евреите. А църквата се хвали, че патриарх Кирил спасил евреите. И той еврей го попитаха, вие какво мислите? А той каза, аз мисля, че Бог спаси евреите. Но българите, но Бог виде на българите желанието да им помогне. Ако Бог не беше ги спасил, българите нямаше да могат да им помогнат. Но Господ виде желанието на българите да им помогнете и се изпълнява едно слово. Спасявай водените на смърт и не казвай, че не можеш да им помогнеш. Защото когато ги спасяваш ти от смърт, Господ ще ти помогне и Той ще ги спаси. Ти ще направиш нещо, а Господ ще ги спаси. Така че Господ ги спаси. Но все пак това е желанието на българите да помогнат на тия хора да не заминат и да не бъдат унищожени в концлагер. И така и за напред, нека да внимаваме какво правиме и какво изнасяме ние. Какво изнасяме? Храна ли изнасяме? Домати ли, чушки, краставици, картофи ли изнасяме, картечници и автомат? И утре Господ ще ни изправи на съд и ще каже, вижте с вашите картечници, какво направихте тая райска градина в Африка. С вашето оръжие. Нали, аз съм ви казвал, повтарям, много пъти ще го кажа. Когато станаха промените и говорим за съживление, Господи, молиме те, ето сега има съживление, благослови българския народ, молиме те за едно истинско съживление, благослови народа ни, благослови всеки българин. И виждаме едно поле. Цялото пълно са жени с черни дрехи и черни забрадки. Черни дрехи и черни забрадки. И чувам, как да ви благословя,
Мъжете и синовете на тия жени са избити с българско оръжие. И когато го говориме на някои политиците, ма ние им го продаваме, вика да се пазят, да се бранят, не да убиват. Може ли да... Си имаш дома картечница и да кажа, че тя няма да я употребиш. Ето, виждаме Господ откри за една сестра, че докато пистолета, тя е в дупница, докато пистолета е в дома им, няма да има мир в този дом. Един пистолет. Няма такова оръжие. Аз ти казвам, видението по-натам. Мина един месец. Брат Петре, намерихме пистолета. Гресирано видме на ватенка и мощна там между градите в мазето. Занесо го там в един голям вир, парли го и в дома ми настана мир. Може то пистолет да е пролива на кръв. Ние казваме, че с ножа може да се реже хляб, хладното оръжие може да се убие човек. Обаче с пистолет не може да се реже хляб. Не може да се реже хляб и затова ви казвам, имате ли оръжие в домовете и свърлете ги. Оръжието ви носи проклетия. И рано или късно то може да бъде дявол да го употреби, както там едно дете уби сестра си, в къде беше, в Разлокли. Баща му офицер, вземал пистолет и застрелял сестра. Очистете домовете си. Така ще бъде и с народите. И затова ние ще отговаряме за себе си. Ще отговаряме за църквата. Ще отговаряме за града, в който сме живяли, какво сме правили. Дали сме помагали за доброто или сме пакостели. Ще отговаряме и за страната, в която сме живели, какво сме правили. Какво можем да направим за тая страна, ако не сме политици или някакви други, или какво можем да направим? Можем да се молим за управници. Можем да правим християните така, че да не се разделя България на враждуващи партии. На враждуващи партии. И тук в църквата да се издигат лозунги за тази партия или за оная партия. Можем ли да го правим? Можем, ама някои го правят. Между нас и са защитница на една партия и сеят омраза срещу другата. Какво е това? Врагове. Правиме българите да мразат българите. Отидах на брат Цецо. Къде беше това? Той е градче сега, Врачанско. И той отиде да търси леля си, да се молим за нея и питам баща му. Гледаш ли какво става в Народното събрание? Той вика, аме брат Петре, какво да гледам, бе? Какво да гледам? Боли ме как? Българи злобеят срещу българи, бе. Така ли трябва да бъде? Един обикновен проселен е по-мъдър от тия управници. Злобеят, бе. Качи се на нея с злоба говори срещу другите. Злобеят. Какво трябва да правим ние, християните? Не се карайте, вие сте брати. Не се карайте, като Мойсей. Не се карайте. Или се карат някои брата и сестри. Или се карат отделни. Чакай, идей да съдиш. Идей. Във всяка деноминация има хора, които светат, които блестат. И така, нека да внимаваме какво правиме с това, което Господ ни е дал като дарба. Дали се перчиме с дарбата, дали сме я заробили, дали го употребяваме там, където трябва. И помагаме ли на ония, които са в нужда? Помагаме ли на ония, които са в нужда? Ако не имаме материални средства, можем да им помогнем с молитва. Да се молим за той е болен, за он е болен, има много болни. Ето ние предлагаме тук хора, които са болни. Можем и да застанем и да се молим за тия хора. Колко пъти се предлага Кристина на сестра Розалия в личните молитви. Ако цялата църква застанеме както трябва, един ден пост да дадем за Кристина, нещата ще се променят. Но ние се помолиме тук и всеки си има проблеми. Аз имам проблеми, сестра
Розалия си има проблеми, Теменушка си има проблеми с нейната дъщеря и ги забравяме. И ги забравяме. И така да ни помогне Господ, каквото сме правили добро, да го забравиме, а и в съдния ден да ни каже, че ни познава, защото същата глава говорихме за уния девици, за които им каза, не ви познавам. Колко е страшно Господ да не те познава. Ти да си мислиш, че Господ те познава, Той изобщо не те познава. Той не те познава. И затова ние трябва да имаме тая увереност, че Господ ни познава. Как? Като се покаяме за греховете и получим увереност, че са ни простени греховете. Тая увереност трябва да имаме, че греховете са ни простени. А не да мислиме, както ни учат разни учители, мислете позитивно, мислете за просперитет, не мислете нищо лошо и нещата се оправят. Се оправят, ако се покаяме. Ако не се покаяме, и сега, ние се връщаме пак. Не можем с дела да се спасиме. Не можем, защото нищо не може да ни препоръча пред Бога. Защо? Защото всички са грешиха. Без изключение. Всички извършиха гнусни дела. Така казва писанието. Не можем, обаче има на много места в Библията. Показа Йоан Кръстител на фарисеите. Те дойдоха да ги кръсти, а той ги върна. Върна ги им каза, идете, сторете дела достойни за покаяние, елате да ви кръсти. Нали и делата нямат значение? Нали няма значение? Идете, сторете дела за достойни за покаяние. И не думайте, нашия Авраам е нашия отец. И корена, и брадвата лежи до корена на дърветата. И дърво, което надава плод, се сече. Макар че това дърво може да расте там на Сион, там до Христовия кръст, там има дървета, може да расте там. Ама ако не дава плод, едно-две години и го режат. И така от нас се иска да бъдем плодоносни дръвчета. Разбира се, не вярвайте, че да ме не разберете криво, че сега за да се спасите, трябва да почнете да правите това, а да не вярвате. Няма да влезете в Небесно царство, ако не вярвате, че Исус е Син Божий. Влизането там става само чрез вяра. По никакъв друг начин. Но няма ли да ви осъдят, казва писанието, ония, които не познават Бога, а вършат това, което Бог иска от вас, те го вършат, без да познават Бога. И те ще се изправят съдния ден и ще ни осъдят. И ще кажат, вие познавахте Бога. Аз повтарям този случай, защо стана така с Тони и дъщеря му, защото не повярваха на това, което ми е дадено в този мирен договор. Който повярва в този мирен договор и се старае да изпълнява Божията воля, от сърце, ако повярва от сърце, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. А който не вярва и го отвърли, няма да бъде изцелен, който и да се моли за него. Защото много хора го мислят, че това е лъжа. Какво се иска от мирния договор? Какво се иска? Да се отречеш от окултните грехове, да се отречеш от наследствената обременност, да се отречеш от магиосници, гадатели, брачки, политици и да приемеш Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител. Да изповядаш греховете си. И какво? Не сте ли съгласни? Еми.
И какво стана? Ето резултат. Не разчитите нито на мене. Брат Димитър е казвал, нека сестра ли му е казала. Ходехме при Илия Миланов, нещо. Тя тук идва. Аз съм забрал. Е, ходихме и приели кой си и нищо. И сега, ама при Исус отидохте. Не разчитайте, защото има Слово Божие. Проклет, който разчита на човека и прави плът своя опора и мишца. Проклет, който разчита на Петър Велев. Проклет, който разчита на Еди Койче. Проклет, който разчита на човека, не на Бога. Ама еди кой си казва, еди кой си, ама да си казва, какво си иска, има Слово Божие. Вярвай на това, което казва Исус, не какво казва еди кой си. А Исус казва, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерете, хлопайте и ще ви се отвори. Хлопайте, не чакайте да дойде некой от Америка, за да ти се даде това, което искаш. Така. Има ли въпроси към прочетеното слово? Разбира се, може много да се говори, много тълкователи има, но аз ви казвам, че са фалшиви тия тълкователи, които говорят и пишат, че това се отнася за израелския народ. И не се отнасяло за нас, християни. Защото ние сме спасени и веднъж за винаги спасени и няма проблеми. Дали вършим добро, дали вършим зло, няма проблеми. Ще имате проблеми, ако вършите зло. Ще имате проблем. Защо? Ми защото с която мерка мерим и с така ще ни се отмери. И кой каквото сее, това ще жъне. Това е Божие Слово. Има ли въпроси, реплики? Имате думата за реплики. Да се помолиме на Господ за Дарина. 55 годишна, с силни болки, в окото и не се установява какво е. Господ да покаже милост. Ваша сестра от Банки. Милост за тая сестра Дарина, дали от Банки, няма значение. Господ да се смири. Брата и сестри, подкрепете ме молитва Бог да премахне тези страхотни магии, чародействия, нечисти духове срещу мен. А така също да ми даде мир и спокойствие, за да мога да се наспя. Да се мога спася. Брат в Господа, Бог да ви благослови. Ами, помирете се с Бога. Е това, което говори. Дай му на този брат един мирен договор и всичко това, което пише в мирния договор, да го изповяда и да го остави. Не може да ходите на врачки, на гледачки, на баячки и да имате мир. Няма да имате мир. Няма да имате мир. Или изопачавате писанието, няма мир. Или воювате срещу църквата, няма мир. Защо? Или вършите някакво нечестие. Или живеете в света. Този свят е като развълнувано море. И свърля само тиня и кал. Няма мир за нечестивите. Какво значи това слово? Тичате там в света в калта и тинята и искате мир, ама няма мир. Няма. Няма мир. Трябва да избегнете от този свят. И да се върнете в църквата. И тогава ще намерите мир. Мир като река. Помирете се с Бога. Брата и сестри, подкрепете ме молитва Бог да прослави името си при изследванията, които ще правя тази седмица. Бог да ви благослови, сестра в Господа. Ами Бог да те и цари, сестро, и изследванията тогава да бъдат добри. Предлагам за молитва сестра Господа Румяна, която има остра форма на диабет, не може да ходи, а и вярата й е отслабнал. Тя е на 73 години, е бивша учителка по физика, 3-4 годишна, кротка, смирена, с благ характер. Да се помолим и за Анита, има болки в ухото.
и Бог да и испрати посветен християнин за задомяване. За задомяване. 34 години учителка. Учителката да изповяда дали е учила децата, че човека е произлезнал от маймунов. А? Ами, що ме по физика, де да знам? Тя посещаваше бачо Киро много време. А, тя е покаяна. Добре, ще се молим за нея. Ще се молим за тая сестра. С тия болки Господ да й помогне. Да се помолим за сестра Роси. Да й намери подходяща втора часова работа. Амин. Милост Господи за цялото ни семейство развържи, освободи Йордан от родово проклятие и Мариана, пердета на очите, дишането и ушите очисти, кистите на Цветелина и цери, очите на Анелия. Амин. Благодариме ти, Господи, слава тебе. Огледайте дома си по-сериозно. Казах ви, разровете се или да дойдем с Димчо да се разровиме, да видите какво става. Казах ми, една сестра, той е Елин Пелин, е народен писател, как, къде се нами Тимчо паща Елин Пелин и отвара така. Дядо Господ го боляха краката и едно ангелче му носеше патери. Какво е това? Гавра спореца на Вселен. Ао, как го пише това тук? И пише го. Пише го. Това са богохулници. Вие ги държите в домовете си и се чудите. Огледайте и вашия дом. Аз ви казах, ви дах дома ви целия в кал. Целият ви дом е оплескан с кал. Какво значи? Какво значи? Може и да са магиосници, обаче огледайте, прегледайте си книгите. Вижте какво пише там. Не, книги няма, няма нещо друго. Ама и друго може да има. Партийните билети, вън, брати и сестри, да се помолиме, Бог да освободи Анелия от дух на страх. Благодаря ви, сестра в Господа. Мило за Анелия, Господи. Това момиче го мъчи, тоя дух и го измъчва и го тормози. Да се помолиме за проблемите на дъщеря ми. Господи, ти да ги разрешиш, благодаря ви. Да се помолим и за свекървата на голямата бойка. Бог да ги цери и освободи. Имаше някакво откровение за свекървата, че тя не иска да повярва. И ние се молим Бог да ги цери и не знам как ще ги цери, ако тя не повярва. Ако тя не повярва, защото нема ги тук някакви брати, сестри, казват. Ама брат Илия Миланов каза, че Божията любов е безусловна и той царява вярващи и невярващи. Така ли? Не. Ма не е така. Ма нема да стане. Викайте си колко искате един богохолник Бог да го изцели. Как ще го изцели? Аз съм свидетел. Но хората нямат очи. Не само аз. В моята работа един работник напсува Бога и много скоро умря. Ама това никой не го видя от моите колеги, само аз го видя. И като им казвам, кой се напсува Бога и затова, затова е умрял. Затова. Ама не виждат. Слепци с очи, не виждат. И не е само това. И как ще го изцели? Нямам нищо против, ще се молим, ама нема резултат. Аз тук се молихме, тя предложи нуждата, болница беше и направо молитвата ми се спре за свекървата на Бойка. Спира се молим, не мога да кажа името. Какво означава? Да й каже да се покае, защото ще отиде в ада. И ние сега се молим и замазваме нещата със скал. На този човек трябва да му кажеш, майко, отиваш директно в ада, ако не се покажеш.
Директно заминаваш в пада, ако не повярваш и не се покажеш, ще се озовеш там. Там ще се озовеш. А не, дай да се вярва. Той не вярва, ама да се моли в Божия вечерия и няма да спа. Брата и сестри, всички изследвания, които ми направиха, са нормални. Благодаря на Господ, но имам болки в коляното на левия крак. Диагнозата е силно възпалена гонартроза. Да се помолите за мен, Господ да ме освободи. Благодаря ви, Цветанка, молитва и молитва за Николай. Господ да се докосне до сестра Цветанка, Господ да докосне колената и... Тук една сестра Снежана се обади дъщеря й, имаше много остри болки в колената. Ние се молихме два пъти, две съботи и тя се обади. Болките в колената изчезнаха. Така че се молим и за Цецка, не само сега, ами молете се Господ да я и цари съвършено, а и също и за Ники. В името на Сина Божий, Татко Небесни, излекувай тяло, душа и съзнание и от левхимия сестра Калинка, която е писана в свещеното писание Деятел 4.10. В името на Сина Божий, Татко Небесни, излекувай доктор Пари. Марин. Марин ли? Мария, доктор Мария, тяло, душа, съзнание и от рак, както е писано в свещеното слово Марка 16.16. Калинка се обади по телефона и каза, била е много зле, последната събота сме се молили за нея, тя била в болница и събота се оправи, понеделник отишла на работа. Благодари на Бога, че Господ е подействал. Затова пак да се молим за нея, пак да я и цели Господ съвършено да я освободи. Както и доктор. И докторите са човеци, бе. Ние си мислиме, че те са антихристи доктори. Има доктори, които вярват. Татко Небесни, в името на Сина Божий, излекувай детето Георги, тяло, душа и съзнание и едно кринна и стомашно-чревна система и го благослови с всички помазания на Светия Дух и само Той да го води завинаги. За вечна слава на нашия небесен баща. Амин. Да се помолим за Георги, Бог да го утеши и ако е неговата воля да му намери нова работа. За Жоро и Виолета, Бог да им даде покаяние. За Митко, Бог да му даде покаяние. Татко Небесни, в името на Сина Божий, за Твоя слава, 1 Коринтяни 10.3, излекувай тяло, дух, душа и костната и храносмилателната дихателна система на Иве, защото Ти, Татко Небесни, си Бог. Любов. Алелуя. Ях. Татко Небесни, нищо невъзможно няма за Теб. Лука 1.37, в името на Сина Божий, излекувай тяло, душа, съзнание и от високо кръвно очи, костна система, добри и го помажи с даровете на Святия Дух. Амин. Така, дух, тяло, душа и съзнание.
А съзнанието къде е? Съзнанието е в душата. Не е правилно. Душа и съзнание е също. Друго, ако кажеш дух, душа и тяло, дух, душа и тяло, защото съзнанието и душата е едно и също. Да се молиме за дъщеря ми да даде Бог любов към мене. Ей, слава на Бога! Дай Боже, дъщеря ти, но и вие не дразнете децата. Кога е това? На 9.6. 9 часа и 15. От 9 часа до 15 часа в зала 1 на НДК. Помирете се с Бога. Балканска евангелска конференция. Жени на вяра. НДК. Брат Петър, аз си оставих на далечка, само това, което прочете, е на 9 юни, това сега къде ще го четеш, мина. Сега е на 5. Мина. Ема то е минало, ама тук има друго на 9.6. Да, точно. Балканска конференция. То не е свързано с жени на вяра. Да, да. Това е минало. Ами който има възможност, отиде на НДК, зала 1, помирете се с Бога. Ето, някой тук пише, че няма мир. И тъй, от Христова страна сме посланници, като че Бог чрез нас умолява. Молим ви от Христова страна, помирете се с Бога. Понеже някой казват, никъде не пишело мирния договор в небето. Ами ето го, помирете се с Бога. Това е открито, не знам, на брат Павел и на някой е открито. И на брат Павел и на някой друг е открито да се помирим с околните държави. И това ще идват от много, от Турция, от Гърция, от Македония, от Сърбия. А, идват от всичките страни, брати и сестри. Еми добре, чудесно. И затова каним всички, които искат да дойдат в другата събота от 9 часа, 9.30 в зала номер 1. Чакай, че това го накрая го. Добре, добре. Само, че Светия Синод на Българската православна църква е отказал да участва в обща служба в Македония за памет на починалите войници, загинали по фронтовете. И как да се помириме, като не искаме да говорим с едните и други. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне тези страхотни магии, чародействия, нечисти духове срещу мен. Така също да ми даде мир и спокойствие, за да мога да това го писахме, бе, брат Георги, Господа Бог да ви благослови. Нали това беше твой? Къде отиде? Така, да се молиме за Наташа, онзи ден ми каза, моля ви се много за това момиче, тя беше се забъркала по-рано с един затворник, съсипа си и здравето, сега па с друг се е забъркала някакъв квартирант и какъв е, ама ние се молиме, ама имаме свободна воля. Имаме свободна воля. Имаме свободна воля да кажем на Той, който ни изкушава. Моли се за мене, молете се, мили брати и сестри, защото аз отивам утре на сватба, и там ще ми дадат тия, какви бяха там, уиски, на други какви има, водка, не знам това. Господ да ме опази. Господ да ме опази, ама нема да искаш водка, нема да искаш, питам се там, какво искаш? Фанта. Ей, само фанта ли? Ми фанта.
Кажи, брате. Да ни опази Господ, да ни подари покаяние, да ни подари смирение. Ами смирете се, де. Ами покайте се. Покайте се. Господ да подари на свекървата покаяние. Ми кажи, майко, покай се. Покай се, защото ще гориш пада. Казвай. Християнството не е на сила, нали така, брат Петър? За? Християнството не е на сила. Не е на сила, разбира. Като християнин трябва да се насилам да върша това, което Господ иска. Защото насилници грабват Небесното царство. Това, което ще го кажа, не е задължително нито за тебе, нито за околните. Добре, казвам нещо само. Последно и смъквам, брат Петре. Когато ти ми разрешиш, ми отделяш време, ще прочета стихове за защита. Ако ми отделяш време, ако не беше, пак добре. Прощавай. Защита на сиромасите. За тие, които вярват и уповават на Бога. Които вярват и уповават, ние си се молиме всеки път тук. Кажи се. Отзад написах и за сина ми, къде е за дъщеря ми, като изказах и за сина. За сина ли? Да. Нема тук, не сме чели за сина. Кажи какво е за сина ти. Аз да се молим, аз не е... Тук. Да се молиме за дъщеря ми. Е, това го четохме. Отзад. От другата страна, извинявай. Аз не приемам тази болест шизофрения, да се молиме за сина ми, казва се Румен. Добре, Господ го развържи от това болест шизофрения, но това демон на шизофрения трябва да бъде пропаден и прогонен. Кажи, сестра Христина. Брати и сестри, искам да прослави моя Бог. Сутрин и вечер се моля. Бях в много тежко състояние на дозрялост. Цялото ми тяло, главата ми, просто сняг се сипише от главата ми. Да. Сутрин и вечер се моля със сълзи на очи на моя Бог. И той чу молитвата ми. И голямо подобрение имам. Много малко остана и вярвам, че Бог е почнал и ще го завърши. То ще иче. Имам много работи да прославям Бог. За чудни изцерения, от лъчка, от язва, от миома, от стомах, от артрит, от сърце, от какви ли не болести. Благодаря на моя милостив Бог. Поклон пред святото ми. Слава на Бога, сестра Христина. Можем ли да свидетелства? И всеки един от вас може да свидетелства. И Господ го иска. И това е причината. Аз ви казвам сега напоследък. Наблюдавам нещата и ви казвам. Ония хора, които Бог ги изцери от тумори, от раци, от диабети, от незнамко и не прославиха Бога, след 2 години, след 5 години, след 10 години, болестите им се върнаха. Аз ще му кажа само Пламен за Павлина Барковска. Дойде ли тук да прослави Бога, че Бог ги изцери от рак, с разсейки по всички вътрешни органи? Не дойде. Не дойде. Еми, какво направи? Господ казва, Той е който наранява, Той е който изцелява. Изцели ме, Господи, и царен ще бъда. Спаси ме и спасен ще бъда. И ще ти принеса жертва на хвала. А ние не искаме тая жертва да я принесем. Абе, много ли е тежко да кажем, ето, вижте, вземете пример от сестра Христина. Господ ме е царил, от това, мен ме е царил. Станете, прославете Бога. Защо се свивате, ако сте изцелени? Защо? Или може би се съмнявате, викто, още не съм изцелен, може да се върне болестта. Ами тя тогава се връща. Тя тогава се връща, когато ние не сме благодарни и не искаме да пренесем жертва на хвала на Бога. Кажи, брат Димит. Искам да прослава и аз Бог, както сестра Христина. Бях ослепял, Бог ми изцелил едното око и сега виждам перфектно, идеално. Слава на Бога. Слава на Бога. Благодаря ти, Господи. Виждате. Кажи. Мога ли да го кажа, братиш? Моля. Преди известно време чух, Господ ми каза, всяко дърво, което моя отец не е насадил, ще бъде изкоренено. Така е. Ама това са думи на Исус. Да.
Ама задържава така себе си, ма викам ще го кажа. Ама кое, кое дърво не е посадено? Онова, което не е приело Исус. Да. Онова дърво, ето, тя отговаря, нали, и на Бойка, за свекървата и за други. Да се моля, тя е много добра, ама то е много добър. Вярва? Не вярва. Е. С тази добрина до никъде не може да стигне. Защо? Защото доброто е враг на най-доброто. Запомнете го това. Добрият човек е враг на себе си. Защото Исус казва, блудниците, пияниците, митарите, преварват ви в Божието царство, а вие с вашата фарисейска добрина няма да стигнете до никъде. Брат Чико казваше, убедените няма да влезнат в небесното царство. Тие, които са много сигурни, че ще влезнат. Защото не искат да станат и да кажат, Бог ме цели, бех пияница, Бог ме освободи, бех наркоман, Бог ме освободи от наркоти, пушех цигари, ето аз пушех цигари, Господ ме освободи от цигарите, или някой друг, нещо. Толкова е страшно да станем да свидетелства и да прославяме Бог. Да прославяме Бог и тогава Господ ще се прослави. Кажи, сестра. Сега се сетих точно, като казахте, защото аз наистина пушех цигари преди години и Бог ме освободи. Слава, слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Добре, кажи, сестра, там отзад. Да, ходи към банката и гледам пенсията ми спряна от миналата година в Томки. И викам се на правя една молитва и молба в Гърция. И ходих в ОЕТ, как се пада. За пензиите. Ной. И напитах ти една молитва и молба, викам с Исус да отиде и с Исус да се върне. И нямаше 15 дни и изпратиха пензията. Слава Богу. Еми слава Богу. Ето Господ отговаря на молитви. На... Ето тази ние сме се молили в събота и Калинка каза понеделник бех на работа. Благодаря ви, молете се пак. И Господ, кажи, кажи това. За славата на нашия Всевишен Вещащ, нищо невъзможно няма за Татко Небесни, Лука 1:37. А от няколко дена болера ми се беше повредил и беше доста трудничко да грея вода всеки ден, за да се къпя. И тази сутрин, не, за вчера сутрин тази става въпрос, към 8 часа направих една обстойна молитва към моя Татко Небесен. В името на Сина Божий, Татко Небесни, направи така да ми кажеш как тоя болер да се поправи или да се смени, какво трябва да се направи и ми изпрати хора. И до 2 часа проблема ми беше разрешен за негова слава. Аз вече веднага ми се около 10 часа, 10:20 някъде, болен вече имах и топла вода и всичко. Нищо невъзможно няма. Той е платил да нямаме никакви. Добре. Сега, брат Пламене, не го оперирах ли, какво съм? Да, бе. Да, бе. Жена ми оперираха и сега си лежи вкъщи. Обаче, влиза в болницата и дават им ден отпуск. И от понеделник да оперират. Защо отпуск преди да оперират при мен? И после си плати за 5 дни, че е била в болницата, тя беше 2 дни. След това... Абе, номера правят. Вместо 2 дена се ли плаща с 5. 500 евро. Тя ви казва, аз не искам да избирам при който екип да е вземи едно. А, не може. Ще си платите 500 евро изборни екип. Ема ето. Айде, Господ да ги благослови тия мошеници. Айде. Но нема да стане, бе. Преди да изпишат, тя дигнала вечерта температура, служили система, а пак ще изпишеме. Списка и на други ден пак с температура вкъщи. И така един-два дена минаха вече. Боли още, но вече се оправя. Господа е благослови. Една сестра... Но се от лекари, Господа ни пази. Една сестра ми вчера някакво лекарство, което едно хапче струва 100 лева. Само хапче. Едно. Правете му сметка къде отива тази фармацевтична индустрия. Сигурно ли сте, че това хапче струва 100 лева? Грабители!
Една клапа за сърце струва 50 хиляди. 50 хиляди. Еми това е положението. И понеже хората се държиме тук за тази земя, нали, дошла една лекарка там при сестра ми и казала какво пие румяното. Ооо, тия отрови, изсвърли ги тук. Изсвърли ги. И какво да правим? Молитва, молитва и пак молитва. Това е. Браво на тая лекарка. Молитва, молитва и пак молитва. А те си дават да си им върви там. Нали, като идеш при лекаря, идват тия дистрибутори и носят разни бележки. Ето тук това лекарство, ето и онова. И дава, изписва и гълта и не бой се. Един иранец ми дойде на гост и вика, абе вие, българите ще се изтребите като нация. Гълтате по цели шепите, бешир вика, тия ви хранат с креда докторите, вие гълтате ли гълтате? Какво да прави по цели шепи? Добре. Друг, има ли да кажи и сестра? Ами аз също искам да поставя Бога. Тук преди няколко дни си намерих картон, който съм правила... Рамените става. ...на рамене, на дископатия има много тежка. И съм забравила, че ръцете аз не може да ги дигам от това положение, а болките бяха на човешки, който го боляло, само той знае. И аз се срещам и на този картон пише, че съм била на 42 години. И всеки година правих нагревки, обаче резултат никакъв. Ами сега тук не знам от колко време, не мога да си спомня, но в момента ръцете все едно никога не са ме боляли. А също така и тук е заставата. Не знам дали имам установена коксартроза, но аз не може и да лежа, не знам даже и коя е. Сега също нямам болки и даже бех позабравила малко, Бог да ми прости, нали? То по-драно са преминали болките тук от тия молитви, от всичко това. Също така и за кръвното. Аз по миналата година бях с много високо кръвно. От 110 горно на 220 съм стигала. Сърцето също. С всички тия молитви тук с вас, с Божията милост. От десента вече не взимам хапче. Сега не знам и аз да не прибързам с това, но мисля, че в момента, след като не взимам, апарата е до мене, капчетата са в чантата, но благодаря на Бога, за сега не ми се налага. Слава на Бога! Ами, вижте, имаше някакво предаване специално за кръвното и там някои кардиолози се изказаха, вика... Аз не смеях да ги спра, но викам да имам такова, което бързо го сваля. Вие бях така спокойни с молитвите. Даже един ден, когато се събирах отново на дружба миналата година, толкова ми беше високо, че не можах да отида, брат. Тъда толкова се обади, вика, ще дойдеш ли. Колко беше високо? Колко? Ами 190, 200, дай ще се. Е, 200 много. Защото една сестра Василка се обажда там на Бойка, малката приятелка. Къде е Бойка? Бойка дойде, ето. Брат Печо, много високо кръвно имам. Колко ти е кръвното? 130 на 80. 130, това е нормално. Много високо. Това е нормалното, да. И тогава, нали, той изпрати брат Явор. Дойдете ме зеха, вика, искаше да дойдеш, вика, да вземе, да се помолиме. Викам, искам. И се помолих и на брат Христо тогава се даде, отивете се и той ще бяга от вас. Аз не съм се сещала специално за кръвното, че може да е нападение или... Може. Може да е демонично. Кърното се вдига при нервиране, при неспокойство. Еми да, тогава имаш. Какво сте писали така и така? Моля цялата църква да ми помогнат малко финансово деяние, гладуваме. Вижте сега, събранието няма да събира пари. Който има, може да им помогне. Тук трябва да знаете, че Бог ни е събранил да събираме пари. Не може да събираме. Сега, оня път дадохте там на Тодор. Нали? Ама той е донесъл една брошурка, работил върху тази брошурка и казва, който желае, нали, по един лев да го дадем. Събрахме, дадохме му, той половината ги върна да ги дадем на друг болен. Ние ги дадохме.
Той ги върна, виждате ли, сиромаха, дето не може да си прати плати. Той имаше проблеми, не може да си прати консумативите. И тия ми стигат, другите ги връщат. Богатите няма да го направят така. Но който иска, може да даде. Но тук на това събрание няма да се събират пари. Запомнете го това. Нито десятъци, нито до дискоси, защото това е заповед от Господ. Ако имаме пари, даваме. Ако някой от вас има, помогнете на тази сала. Гладува, дайте и да си купи хляб. Дайте и да си купи хляб. Не мога нищо да кажа за него. Може и така да е. Нали? Гладен бех и не ме нахрани. Нахранете. Дойдоха едни младежи, 5-6 младежи. Гладни сме, може ли да ни помогнете, да ни дадете някой лев? Гладни ли сте? Да. Тръгвайте с нас. Отиваме в хали. Наистина ли сте гладни? Айде, взимайте тук. Наистина хората беха гладни. По една тава наслагаха. Първо, второ, трето, лапат гладни хора. Наистина гладни. Има гладни хора. Трябва да им. Обаче, разберете ми, тук пари няма да се събира. Няма да събираме пари. Това е заповед от Господ. Запомнете го. От други църкви може да събира. Но така всеки може да даде, да извади, да занесе и да даде на тази гладна жена. Ето ние говорихме по това въпрос. Казвайте, друг има да предложи нужда, защото времето лети. Кой? А, там. Кажи, брат. А, сестра. Искам да благодаря на Бога, че имах много сериозни проблеми преди години. Значи от 3 години Бог ми даде това, което не съм очаквал. Благодаря. Значи аз нямах пари за хляб. Сега обаче Бог ми даде от сутрин, от 6 часа ставам. Отивам при една жена, отивам за чиста вход, очиста втори вход, отивам на друго место, да чиста и пак едно. Благодаря, защото имам дългове, защото имам болно дете и съм благодарна. Но имам проблем за това, защото моята дъщеря не вярва. Това е страшно. И затова викам към Бога и казвам, Господи, Ти ми я даде, помогни ми да повярвам, да се спаси. Това е. Друго не мога да кажа. И другото, което искам да кажа, в църквата непрекъснато се задават въпроси, които мисля, че за толкова години като християни е грозно да задаваме въпроси, които трябва да ги знаем. И трябва да помагаме на тези, които идват да... Няма. Това е книга, който всеки я прочете. И ако чете редовно словото и мисли, и се моли на Бог, действително да му открива, но да го приема с цяла душа и сърце, а не да го прави за това, защото е звучал, значи окултизъм, дановизъм и нов световен ред. Това е книга, която много точно показва амамотон. Тук въпросите, които вие ги зададахте на Петър Лев, там... Ги има. Нали така, брате? Там ги има, да. Там ще ви се отговори много точно, много ясно. Мисля, че е грозно като християни едно и също непрекъснато да ни се бива, набива. Ние сме длъжни. Петър Венев казва, помогни на този, който е на улицата и го доведи тука. А не да питаме непрекъснато, ама така брат Петър, ама иначе. Чети и моли Бог да ти дава мъдрост. Нищо друго не искам да кажа. Благодарна съм още веднъж на Бога, че нямах пари за храна. Имаше моменти, когато ми събираха тук, за което благодаря на всички, но сега от сутрин до вече и благодаря, че ми дава здрави сили да ги оправя всичко, да оправя, ако е Божия да воля и дъщеря ми да погледне. Ама тя нали вярва, бе? Наташа ли? Наташа ли? Да. Еми нали вярва тя? Не дете, вече аз знам всичко. Ма тя нали вярва? Знам, че вярва. Да, тя казва, че вярва. И ако не е молитвата да дойде тук и мамата се види и да плаче, а тук загива. Бог го прави заради нас тук, тези. Да. Ние може. Аз съм откровена. Дете ми е, но ме боли. Вода война с нея.
а духовната война е наш страх. Всичко друго остава. И грях се намери и всичко, но духовната война е наш страх. Детето ти да застава срещу тебе и да каже не. Разбирате ли? Не. Ето това искам да ви кажа. Молете се усърдно, Господ е силен да промени, да промени нещата. Господ е силен. Има един Дуайт Муди, световно известен евангелизатор. Посетил е около 500 градове на Англия и Америка и правил евангелизация на Голгота в Израел, в Египет. Неговия син му казва: «Татко, не споделям твоята вяра». Може да си представите какво става с твоя баща. Хиляди хора, милиони са повярвали, сина му казва: «Не споделям вярата». Толкова. И той почва да се моли и да пости. И след 7 години, сина му идва, Уили се казваше, и казва: «Татко, искам да стана ученик на Господ Исус Христос». И само тая жена може да разбере тоя баща. Само тя може да разбере. Искам да стана ученик на Господ Исус Христос. След 7 години молитва. Вярвайте, Господ е силен и мощен. Баптистката църква имаше един брат. Жена му не вярваше. И той се молеше. И знаете ли колко години се е молил? 30 години се моли за жена си. И имаше две дъщери. И жена му и двете му дъщери повярваха и станаха огън. Огън. Тичат да благовестват. Ние сме били в мрак, тъмнина. Баща ни цял живот се моли за нас. Може да си представите тоя баща и този съпруг, каква е голяма радостта му. Ама и вие като имате дъщеря или син, или мъж, или баща, или майка, бе, молете се за тях, бе. Ама молете се, ама усърдно от сърце, тук от сърцето да излиза. Не формално да дадеш тук една бе, бъдете се, Бог да докара дъщеря ви до покаяни. Или Бог да я смири. Ами той ще я смири, като я шамароса, така ще я смири Господ. Не може. Бог казва: смирете се ние, да се молиме да смирите. Покайте се. Ами Господ да я покая. Ма нема да я покая. Молете се, Бог знае как да я доведе. Той ще я води насам, натам, тя ще бъде разочарована, излъгана от света и накрая ще разбере. Кажи, брат, я се. Ай, извинявай. Петре, искам да ви кажа, това което ви го казвам, искам да ви кажа, значи, предприятие на 35 години, след 6 месеца навършва 36. Значи аз Господа познавам от 30 години. Всъщност аз го познавам точно от 35-36 години. Но след като се разделих с съпруга ми, и там беше, не искам да говоря, това са много лични неща, но за да стана пред Бога, аз се разделих с мъжа ми и на никъде. Разбирате ли какво значи на никъде? Остава сам. И казваш на къде? Починаха родителите ми в един и същи ден. Почина още един близък мой човек, остана сама, застанах пред Бога до последни, до този момент. Наташа учи до известно време, докато има средства. Обърна се към дъщеря ми и каза: отиди за дотно. Аз не мога. Баща е оттам на градни, аз не мога. Застанах наново пред Бога. Тя продължи да работи, но не искаше. Има неща, които трябва да ви кажа. Не крийте децата ти, защото сте страхате. Изобличете ги. За да имате победа, за да знаете, че сте оставили на тази земя, че има вярващи, че могат да продължат. Колко съм я обичала и колко я обичам, не вярвам някоя майка да реши обича дете. Едва ли има. Това са, те се броят на пръсти. Има ли, но се броят на пръсти. Но, моята дъщеря, както Петър Велев каза за някои неща, които ги навърно ни спомена. Да, тя се навърта, аз и каза. Помисли откъде тръгна. Наташия, помисли откъде е нормално. Кой ти даде? Ако не беше Бог, ти щеше ли да влезеш в университета? А? Щеше ли да влезеш? Ти първата година ми разказа, защо не влезна? Какво стана?
влезна, продължи. В момента няма пари и каза, дай малко, за да продължи. Тя обаче не пожела. И резултат, сама след сама. Въпреки всичко, Бог пак е пари. Сега има изпитание. Тя е ходила при Петър Дел. Аз съм на работа и не съм дел. Тя е ходила и той знае. Тя ми казва, но аз нищо не вземам. И не вземам. Бог е шамар и аз мълча. Само заставам на молитва. Затова ми казва, много са ми скъпи децата, но живеем в много страшно и лошо време. Това е. Друго не мога да ви кажа. Майка съм боли, не всичко ме боли. Късва ми се сърцето, но не мога. Много години, не искам да казвам годините. Се боря с нея, но не мога. И казвам до тук. Господи, остава на своите ръце. Ти ми я даде, ти я продължи с нея. Аз не мога. Благодарна съм ти за всичко до този миг. Това е. Добре. Ясен дигаше ръката. Ели, весел. Кой дигаше това? Кажи. Аз искам да се молим за старческите домове, старческите домове, където ходим. Старческите домове? Да. Да. Където им говорили за Бога и те така, от тях доста се покаяни. Слава на Бога. Действа, да. Да се помолим за тях. Абе, важно е да се спасат душите на тия хора. Точно така. И искам да благодаря на Бога. Сега от няколко, може би не знам дали има 20 дена някъде горе, долу казвам, ме помолиха да гледам една болна жена. Тя се изчупила кръка, ставала, после паднала и пак беше на легло. Сега, като отидат на мене най-напред, мисълта ми е моята мисъл, това е естествено от Бога, да отида при такива да се спасат душите, ако не са спасени. Нали, това, мотивите ми са такива, благодаря на Бога. И сега аз като отида при тази жена, тя е доста далече от мен, където живее, обаче реших след някой ден да я водя покаятелна молитва, защото първо имаше още хора, там и не можех да я, нямах възможност. И това си бях решила в сърцето и се молих за нея и се мисълта водих я покаятелна молитва на 83 години. Обаче тя се съгласяваше с всичко, което й говорих. Тя просто приемаше. И благодаря на Бога, на другия ден, аз след като я водех покаятелна молитва и се помолих, аз си отивам и ми се обажда нейната близка, защото тя е самотна жена, неженена, нали, на 83 години. Но се обажда нейната близка и ми вика, аз току-що се прибирам вкъщи от дружба. И то беше късно. Тя ми вика, абе, знаеш ли ти какво се случило, вика, с моята Леля? Абе, тя вика е станала и отишла, вика, чак до коридора, защото тя е на легло. Чак до коридора, вика, и ми дигна телефона, какво се е случило с тази жена? И се оплашила, тя се оплашила, че нещо се е случило с нея. И оттам взима нейния, този, който се грижи за нея, нали, тя е на Леля, да. Той, тя му се обажда и той във Варна веднага тръгва и дига 200 кръвно, защото се оплаша какво се е случило с тази жена. И аз ми казвам, благодаря на Бога, Бог така да прави още същото вече след молитвата, тя да стане и да ходи. И сега пак бях при нея и тя ми казва, аз вече съм здрава, няма нужда да ме гледаш. Няма нужда да ме... И работа. Ходи, тича, обажда ми се и ходи и сега пак нейния пред ми се обади. Мисълта ми на Бога, че може би за това, че тя прие Бог с цялата цей душа. Тя просто приемаш и тя не отвърляш нищо. И сега тя е на 83 години и ходи. Благодаря на Бога за нейната, за неговата милост. И да се помолим тая душа, тук и сега дойде с мен. Добре, тя, добре. Да се молим и за хората, които са по старческите дома. Да. А 83 години не съм много, защото аз съм на 83. Да, добре. Ами, разпричатвахме се. Ако има друг някой да предложи нужда, кажи и сестра Йоанна. Нека да се помолиме за Кирил, тъй като от силния растеж има болки в гръбначния стълб. От силния растеж? Да, има болки в гръбначния стълб. Гръбначния стълб. Да. Колко метра стълб? Ими 1,88 м.
Да, но за много кратко време израсна и просто има много съответствие между растежа на мускулатурата и гръбначницата. Ами трябва да яде повече сирене за костите. Калци. Сирене, не. А? Не сирене, ядки. Ядки. Панчо казва ядки да яде повече. Сиренето е вреден продукт, разберете. Всичко е вредно. Абсолютно вреден продукт. Всичко е вредно. И сиренето, и кашкавалът. Сиренето е изкуствен продукт. Разбери го. А ядките са естествен продукт. В сиренето няма кал. Няма кал. Сиренето няма кал. Разберете го. Да виси от сиренето. Има ядки, естествен. А чо, Бойко Борисов, да видате такова сирене без калци? А? Дали да не той сирене без калци? Добре. Има сирене и сирене. Хайде се молим. Не се бойте. Хайде да се молим и времето. Господи и слава да бъде името Ти, ето тук има много бележки, по-отделно няма да ги повтаряме, защото Ти си ги чул. Ти ги знаеш преди още да бъдат написани нуждите на хората и ние Те молим да изпълни желанието на сърцата им. Тези бележки представляват писмени молби, представени пред Твоя небесен престол и ние Те молим да ги разгледаш и да отговориш според нуждите им, но най-вече според Твоята върховна воля, защото Твоята воля винаги е добрата воля. Ние Те молим, Господи, за тия, които са в отеснение, които са болни, прекрати болките им и дай им здраве и сили да прославят името Ти и те ще го направят, както сестра Христина го направи сега и ни даде пример, да благодарим за всичко. Господи, ние Те молим да минеш сега от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава. И Твоята сила да протече от Тебето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни и да ни очисти от всяка болка, от всяка немощ. Молим Ти, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, изцелявай и премахвай болки в главата, премахвай главоволия, изцелявай очи, изцели очите съвършено на брат Димитър. И ако имат други очи с пердета, разкъсай пердетата, изцелявай уши, отпушвай слуха, Господи, на Твоя народ. Духове, глухи и неми, в името на Исус, напускайте телата на моите брати и сестри, в името на Исус. Молим Ти, изцелявай гърла, изцелявай хранопроводи, трахеи, бъбрици, жлъчки, черни дробове, бели дробове. Изцелявай отделителна система и храносмилателна система и Те молим за това 16 годишно момче Роберт, изцери отделителната система, изцери храносмилателната система на това момче, Господи, изцери го. Изцерявай панкреаси, изцерявай генетали, изцерявай кости, стави, изцерявай душевни заболявания. Молим Те, разкъсай веригите, разруши крепостите, Господи, около Христина на сестра Розалия, на дявола, съсипи крепостите му и освободи я. Разчупи веригите и пусти я на свобода. Също и за другата Христина и Емилия. Молим Ти за Анелия. Освободи я, Господи. Разчупи веригите около Анелия. Разкъсай връзките на лукавия и пусти я на свобода. Благослови сестра Снежана, благослови и другата и дъщеря. Милост, Господи, и за проблемите на брат Христо, които предлага. Ние Те молим за всички уния, братя, сестри, които са в отеснение материално,
Ние те молиме да промислиш, ай да употребиш и нас, доколкото имаме такава възможност, за да не бъдеме от козите, но от овците, които ще нахранат някого, ще напоят някого, ще облечат някого, ще посетат някого. Ние те молим и за тези стари хора в тия домове, където са, нека да влезне Божието Слово там и употреби. Сестра Цветанка и други сестри, ако ходят заедно там, употреби ги, отвори врати за благовестие. Дай възможност тия хора да чуят Божието Слово, да приемат и да спасат душите си. Молим и те, Господи, за сестра Петка и Дона от Добрич. Те не знаят какви са проблемите им. Сестра Петка е била натровена, сега е добре, но те молим и за главоболието на сестра Дона. Ти изцели съвършено преди няколко месеца и на сега отново се е появило някакво главоболие. Изцели, премахни главоболието на сестра Дона. Молим и те, Господи, за Калинка в Балчик, за мъжа и Йосиф, за сина й, за дъщеря й, за внуците й. Бронирай ги, защити ги от магиосницата, която се върти около тях и причинява зло. Молим и те за тия бележки, в които беше записано, че магиоснически духове атакуват Георги и други сестри. Моля те тия магиоснически духове да ги върнеш обратно на магиосниците. Смамри тия демони, застани там като ангел Господен пред тех, като както този ангел, който застана пред Исус Навин и когато Исус Навин го попита от нашите ли си или от противниците, той отговори: аз съм началникът над небесното войство. Молим и ти това небесно войство да застане около християните и да воюва срещу магиосниците, да ги помете. Господи, както помете Ерихон, така помете и магиосниците в България. Ето ти ми откри, че са докарали дори от Индия магиосници да се съветват с тях как да вършат зло на християните. И тия индийци да им стане горещо в България. И по най-бързия начин, ако са дошли по един път, по 7 пътища да се върнат в Индия. Молим и ти да защитиш християните от гадатели, врачки, магиосници, окултисти, сатанисти, убийци. Господи, защити чадата си. Благослови църквите си. Излей духа си в църквите и те молиме. Говори, души святи. Изобличавай, разкривай неправди, беззакония, грехове. Моля те, очиствай църквата си. Господи, помогни ни да не би да се окажем като тоя ленив и лукав раб, който скри таланта си. Ние те молим и за всеки един от нас, който присъства на това място, талантите ни да бъдат разработени. Дай ни откровение, дай ни разбиране, видение. Какви таланти си ни подарили, какво искаш от нас, как да бъдат удвоени, за да не чуеме страшните думи и свърлете го при неверниците. Също те молиме, Господи, да не бъдеме между козите, които влизат в църквите само за да се бият и да се карат и да се налагат, но да бъдеме като овчиците кротки, които кротуват и вършат Божията воля, без да имат каквито и да са претенции. Молим и ти за сестра Нева, която е в болница, благослови я и цари я, помилвай я. Милост, Господи, за Гергин и цари го, помилвай го, смили се за него. Милост, Господи, за Валентина, Господи, ето, когато се смирява, тя се подобрява, когато се надига, се влошава. Твоето слово е верно, смирете се, за да бъдете въздигнати.
защото Господ се противи на горделивите. Молим те, Господи, за моята племеница Румяна. Ето, лекарката е казала на сестра ми, когато е попитала какви лекарства да взима, тя е казала, изсвърли всичките лекарства. И ето лекарството, което е за Румяна. Молитва, молитва и пак молитва. Благослови тази лекарка. Благослови такива лекари. Ето и тук имаше една бележка. Трябва да се молим за някаква лекарка, която е болна от рак. И ние те молим тази лекарка, Господи. Молим те. Мария се казва. Мария. Тази лекарка Мария, Господи, докосни я. Благослови я. Обърни я към себе си. И докосни се до духа, душата и тялото и този демон на рака да напусне тялото и да отиде там, където ти си му определил място. Молиме те за повече такива лекари в българските болници, които да съветват болните. Молитва и молитва. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Благодарим те, Господи, за храната, за облеклото, за въздуха, за водата, за дъжда, който пращаш на време, на вярващи и невярващи, но те молиме, опази нивите, Господи, от градушки, от бедствия, от торнади, Господи, труда на земеделците да не бъде напразен. Амин. Те чакат с търпение да получат това, което са засяли. Така и на нас ни дай търпение, когато сееме Божието Слово, с търпение да чакаме и да видиме плода му, че е поникнал, че е дал плод. Сега те молиме за Наташа, Господи, ето ти чу свидетелството на майка й. Ние те молиме ти да я поемеш в твоите ръце и да я ръководиш и да я водиш. И да стане послушна дъщеря на майка си, за да й бъде добре. Защото Словото не е случайно, а слушай баща ти и майка ти да ти е добре и да живееш дълго на земята. Също те молим и за Петя. Помогни да се промени и да слуша майка си и баща си, за да й бъде добре и да бъде изцерена. Също за всички други дъщери, дъщерята на сестра Розалия да бъде послушна, за да й бъде добре. Също дъщерята на сестра Снежана, моля те, Господи, помогни и да бъде послушна към майка си, за да й бъде добре и да стане добре. Сине Давидо, смили се за всички синове, дъщери и внуци, които са се отклонили, не почитат родителите си. Ние се молим за тия, които са синове и дъщери на вярващи семейства, а са се отклонили в света. Върни ги в кошарата си, Господи. Помогни им да се свестят, да се опомнят там, където са като в лунния син и да речат, ще се върна при мой отец. Молим ти за Цоню, Господи, майка му ходи от църква на църква. Той се е юрнал по земната слава, но този свят ще го излъже. Той не знае, че ще бъде измамен, жестоко ще бъде измамен, ако не се опомни на време. Помогни му да се свести и да се върне в църквата. Слава да бъде името ти. Молим те за всички други синове, дъщери и внуци, Господи на твоя народ. Там, където са работи, в България или в чужбина, води ги. Душе святи и заведи ги в подножието на кръста, за да намеря спасение на душите си, защото ако спечелят и целия свят, а навредат и погубят душите си, какво ще ги ползва? Молиме ти, смили се за нас и очисти ни от всеки грах, неправда, беззаконие, порок, престъпление. Господи, ето ние ще си спомним сега за Твоите страдания на Голгота, на кръста и Ти търпя за нас. Затова Те молим, когато имаме проблеми, да търпим за Теб. Ако ни хулят и клеветят, да търпим. Молим Те, помогни ни, Господи, да предадем изцяло сърцата си на Теб.
и да няма в нашите сърца любов към врага, любов към противника, любов към измамите и лъжите на дявола. Молим те, благослови и освети това наше събрание, където ще си спомним за Твоите мъки и страдания. И освети всеки един от нас. И сега те молим, Отче святи и праведни, погледни на това събрание от небето и наклони ухото си и чуй молитвата на всеки един от нас. Молим те, погледни всеки един от нас през кръвта на Исус. И ако някой не е очистен, пораси го с кръвта на Исус и очисти го от греховете му. Очисти ни, освети ни и подготви ни с пълна сериозност, с страх и трепет да пристъпваме към Твоето тяло и към Твоята кръв. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Слава Тебе, Господи! Благодарим Ти, славим Ти, Те величаем и сега желаем всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твой Син ни е научил да се молиме, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не е сътворен, един от същества, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светия, и Дева Мария, и стана човек, и прекрасна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и в царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, живоотворящия, който от Отца изхожда, и комуто се заповядаме и благославяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за отпущаване на греховете, и чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те, освети тези дрехи. Ти казваш, че всичко в Божия дом се освещава чрез онзи, който го обитава. И ние вярваме, Господи, че Ти обещаваш този молитвен дом и освещаваш всичко, което е представено пред Тебе. Амин. Ние Те молиме, освети тези дрехи, които бъдат поставени върху телата на нуждаещите се волни. Молиме Те, изпрати ангелът си да разпръсне бесовете, демоните, болестните, нечистите духове от телата им.
В името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болести, зли и нечисти духове. Когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните, в името на Триединния Бог ви заповядваме, напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог ви определил място и не се връщайте и не обреждайте други души. Амин. Молим те, Душе Святе, и ти си всемогъщ Дух, който изпълва цялата Вселена. Ходи пред тия наши брати и сестри, въздигни ги в момента или когато ти желаеш, според волята ти, но те молиме за пълно божествено и царение и спасение на душите им. Амин. Когато се молиш в началото на молитвата за нас, за болестите, почувствах благодат. Приемете благодата и силата на Святия Дух, когато се молим. За доктор Мария. Доктор Мария. Няма да кажа моето видение, а ще кажа видението на брат Антонио. В понеделник ви излязохте. Той вижда някаква тъмнина в тъмнината, свита змия. Неговото видение предава. Просто ми се припомни. Болно крак. Светлината, какво е светлината? Бог е светлина. Повярвала е на некоя лъжа. Тъмнината е гадатели, врачки, баячки, екстрасенси, всичко това е магиотници, това е тъмнина. Да не би да разчита на некоя екстрасенс. И непроститълност. Моля? И непроститълност. Е тъмнината. Или още нещо има. Още две неща има. Неверие. Нали знаете, който не вярва е в тъмнина. И омраза. Попитайте, има ли някой човек, на когото не е простила? Ако не е простила, няма да получи църквен. Няма, но тя има проблем с семейството. Сега, кога не прощава? Когато си въобразяваме, че сме прави и ни правят нещо зло, а ние си въобразяваме, че сме прави, тогава не прощава. И като не прощаваме, и на нас не се прощава, и няма и церение, ако от сърце не простите греховете на човека. Така и ваше небесен Отец трябва да прости вашата прегрешка. Омраза, опитая, може да има някой човек да е направил голямо зло. Ето ние се молиме там за Валентина, тя е била медицинска сестра, някакъв доктор е направил то. Много голямо зло да поставил, изфърли се от болницата. И трябва да му простиш. И как да му проста? Ама ако не му простиш, няма да станеш. Трябва да му простиш. Не знаеме какво щеше да ти се случи в болницата, ако беше останала там на ръка. Прощаваш му. Господ, даде Господ взе. Иначе не се получава. Добре, каза това. Когато се молеше Господ да опази земеделци и там продукции и така нататък, това мисъл. Който вярва и уплувава на мене, ще го опази. Ще го опази. Добре. И когато каза за Господа трябва очисти, освети, пак дойде в благодарност. За дрехите. Слава на Бога. Не за дрехите. Нас да ни очисти за Господа. Да ни очисти за това, да. Е очиствани. Що сме дошли тук с вяра, няма проблем. Така, още в първата молитва забравих едно видение, когато се моли за падналите герои, понеже днеска е 2 юни, виждам кръста на връх Околчица. 1500 души 5 дни са марширували тоя похода по стъпките на Ботев и бяха на Околчица и празнуваха. И казват, говорят много мили думи за Ботев и за всички паднали за свободата. Да имаме предвид какво е било това, за да сме сега свободни. За разкъсване на пердета на очите
видях един човек, който хвана едно перде и го разтвори. Ама такова перде е също. Разтвори. Това е така и на очите, сигурно, като го разкъсам. За Роберт, който има проблеми с отделителната система, значи на спешна помощ, туалетната е с казанче на стената и с дълга тръба. Е, това го виждам. Трябва някакво очистване, може би, да се направи. А, може да се очиста така стабилина, такава. Да бъдем като овците. Виждам една овчица да върви, само една виждам, но така в далечината ми се струва, че има още. Тя остава. Само една. От нас тук има само една овца, всички сме кози други. Не, казвам, че виждам в далечината други. Да, да. Като тя остава, но фокуса е върху една. Далечината са от другите са. За Румяна. Виждам, че се изстреля една цветна ракета нагоре. Изстреля си и освети обстановката. Бе, той има още 3-4 Румяни. Не, не, за нея. За твоята племенница е въпрос. Така. За Господната трапеза. Виждам трите кръста. На Голгота. Какво виждаш? Трите кръста на Голгота. За дрехите една чайка лети над морето. Добре, продължавам. Радвам, че сме заедно. Има един стих от един пророк, няма да го казвам да четете, каза: «Млъкни пред Него цяла земя, Господ е в своята храм». Така ли мълчим ние, като влезем Божия? Тук много шумно. Вие не може да се разберете. Аз имам тук усилване. Просто най-малкият шум се чува. Ушите ми го отворил Господ. И не знам какво е въобразим шум, не знам какво е. Като влезеш в Божия дом, си в Божия дом. И пророкът казва: «Млъкни пред Него цяла земя». Като влезем в Божия дом, трябва да мълчим. А не точно обратно правим. Искам да предам поздрави от няколко църкви. Бях в Сливен и около него, там в Сливен. Оризаре са завършили вече ремонта, много хубава на Тарван. Църквата почти станала два пъти по-голяма, защото вече има към 80 души. Оризаре, Млекаре, Могили, Градец и Сливен. Това бяхме тези три дни. Ходехме с брат Жоро Трендафилов, се казва Георгия Трендафилов. Служи в Серово и от Велинград. И той ме взима от София и ме връща тук. С колата пътувахме и за църквите изпращаха много поздрави. Тези ми насякъде желаят да бъдат посетени. Има нови хора, които се интересуват. И сега това беше денят на 50-ница подготовка преди. И какво мислите за Святия Дух? Какво мислите за Святата Троица? Обикновено ние вярваме в Бога. Вече другото се размива и го съединяваме. И някои смятат, нямат ясна представа за нашата вяра. Какво е Бог? Отец, Божият Син, Святия Дух.
признуваме преди няколко, това една седмица, това 25, т.е. миналата седмица, 24 май. Апостолите, свети Кирил, свети Методий, когато са на в страна хазарите, изпратени от патриарха на Цариград, да отидат като мисионери там, да просветят людите, защото те искат да знаят за всемогъщия Бог. И разбира се, те са повлияни от мохамеданството, че ние вярваме, християните вярват в три Бога. Свети Кирил и Методий дават една класическа метафора за Святата Троица. И от тогава до сега се използва Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух. Той взима тази... Има Слънце, това е Бог Отец. Слънце. Но, щом има Слънце, има светлина, има и топлина. Не са три. Един е Бог Отец. Какво казвам? Вярваме в единосъщна Света Троица. Трите. Има ли Отец? Има и Син, има и Святи Дух. Няма ли Отец? Няма Син, няма Святи Дух. Но има, щом има Син, има и Святи Дух, има и Отец. Щом има Святия Дух, има и Син, има и Отец. Те са едно. И тук е проблемът. Ние вярваме в Светата Троица, ма казваме, не искаме. Ние си им разделяме мисли. До тук работи Святия Дух. От 50-те започна Святия Дух да действа, а Исус Христос го няма вече, защото Святия Дух работи. Исус Христос ни спасил, да, но Той действа от рождение до до възнесението и сега започва Святия Дух. А Бог Отец бил преди това нещо и ние разделяме, а вярваме, че ни е разделна. Какво искам да ви кажа? Когато работи Святия Дух, заедно с Него и Бог Отец, Исус Христос. Защо? И Бог е един. Не може да кажем, те са Святи Дух, а Бог не работи. Когато работи Исус Христос, заедно с Него и Бог Отец, заедно с Него и Святия Дух. Защо? Бог е един. Не може да се раздели. Той е един. Когато работи Бог Отец, заедно с Него и Божия Син, заедно с Него и Святия Дух. Не можем да кажем, ама се работи Святия Дух. Ами ако работи Святия Дух, заедно с Него ще работи Бог Отец и Исус Христос. Защо? Ме Бог е един. Е това е проблемът. А не искаме да го разделим. И затова принизяваме действието на Святия Дух. Правим равен на някаква дарба. И щом нямаш тази дарба, ти нямаш Святия Дух. Святия Дух не е дарба. Святия Дух е Бог. Това е проблема. Святия Дух е Бог. Какъвто Бог Отец, какъвто Исус Христос, такъв и Святия Дух. Няма разлика. Защо? Единосъщна. И тук богословите се разправят с векове, дали Святия Дух идва и от Отца и от Сина, или само от Отца. Еми не вярват в Божието Слово. Ние смятаме, че знаем по-добре от Исус Христос. Защото Христос какво казва? Аз и Отец едно сме. И значи, щом аз и Отец едно сме, Святия Дух ще иде и от Отца и от Сина. Ма няма такова нещо. Христос знае много по-добре. Какво казва Христос? От кого изхожда Отец? Синът. От Отец. Не казва и от мен. Не казва, изхожда от Отца и от Сина. Няма такова нещо в Божието Слово.
и що казва, че Бог го има. И тук е проблемът. Ние уж вярваме, ама не приемаме онова, което Бог казва в Словото си. Исус Христос обаче е Спасител. Исус Христос. Святия Дух не е Спасител. Той свидетелства, че Исус е Спасител. Сам Исус казва това. Мене ще прослави. От моето ще взима и стига. Казвам, че от моето ще взима, защото всичко, което има Отец, е и мое. Но той ще взима. Сега, спасението се извършва от Исус Христос. Той е Спасител. Но по заповед на Отца. Защо? Отец ми каза какво да каже. Онова, което Исус говори, е по заповед на Отца. И нещо друго. Исус принася себе си в жертва. Как? Чрез Святия Дух. Учетете Словото. Така пише посланието към евреите. И 11 стих, мисля, че беше и 10, ще го намеря точно да го прочета, да знаете това, което върши Святия Дух в момента, когато Исус принася себе си в жертва. Апостол тук говори за силата, която последства проливата на кръвта на Господ Исус Христос, която очиства всичкият грех в този свят и в нас. Толкова повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си в жертва. Всичко това, което Бог върши, се върши от Святата Троица. Но всяка една личност има специфични действия, свързани с нашето спасение. Това е проблемът, който трябва да го разберем, но не да го разделяме. Не може да кажем, до тук почва Святия Дух да действа. Когато четем за действията на Святия Дух, ами вижте, кой е духовният човек? И той е Божия дух в него, Христовия дух, Бог Отец. И тези три личности действат в нашия дух, за да станем духовни. Дарбите се изява на тези три лица, не само на Святия Дух. Че апостол казва, Бог е един, службите са различни. Дарбите са, духът е един, но дарбите са различни. Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух са изпроявили тези дарби, които са, те са прояви на триединният Бог. Така че не може да ви кажа, ти имаш, нямаш Святия Дух, защото нямаш дарба. Какво казва Христос? Ще дойдем и ще направим. Къде? Обиталище. В кого? В този, който ме люби. И е дошъл Святия, дошъл Исус Христос, дошъл и Бог Отец, а Святия Дух не дошъл, защото аз не говоря език. Как става тази работа? Е, това е проблемът, който обитава в българските църкви. А не знам какво е и в другите страни. Защо? Защото не вярваме в Словото и точно това, което казва Бог в Словото си. А какво ни казал някой? Ами той е някой си е някой. Не е Бог Отец, нито е Божия Син, нито е Святи Дух. Той си говори свои неща, които не разбира. И тук може да си припомним думите на Йов, какво казва. Говорих за неща, които не разбирам. Ние говорим ли за неща, които не разбирам? И да навля, и да пострасва и да казва, ама така е, така пише. Къде пише? Еми на едно място пише едно, на друго място пише друго. А едното пояснява другото. И
ще завърша само с една илюстрацията. В книгата на пророка Исаия, мисля си, беше 40-те. Там трети ли стих или шести каза. Образът на лицето им издава какво е сърцето им. Това, което е в сърцето, то се вижда от лицето. Защото тук е много сестри, като направя нещо, билека на някой. Абе, Бог не гледа на лице, бе гледа на сърце. Така казва Бог. Ама ето тук това Бог е шло. Лицето издава какво е пък сърцето. Така че не можем да вземем. Бог гледа на сърце, не на лице. Ама друго място казва, че лицето говори онова, което е вътре в сърцето. Така че, какъв е духът на славата? Бог, Отец, Син и Свети, единосъщност Света Троица, което действа, за да се спаси човекът. И това резултат от действието на Света Троица, но извършва се спасението чрез Исус Христос, със силата на духът, по волята на Бог Отец. Бог да ни благослови. И сега лише си спомним това, което казва тук апостолът. Колко по-силно действа кръвта на Исус Христос, който чрез силата на духът принесе в жертва в себе си. И Господ иска им това да помним, че Той е пролял кръвта си, тази кръв, която изчиства всеки грях. Не само някой грях, всеки грях очиства. Грехът на целия свят е понесен от Господ Исус Христос. Ако повярваш, и твоите грехове са понеси. Но ако не повярваш, не са понеси. Защо? Когато оказваха, който повярва, Бог изпрати сина си да спаси света. Защо? Резултат на Божията любов. Бог поради голямата си мил любовта, която има към всеки един от нас, изпрати сина си. Та всеки, който види сина и повярва, не казва, който види сина и повече нищо, повярва, ще бъде спасен. Всяко едно обещание, което Бог дава в Словото, е свързано с нашия оклик. Ако! Няма ако! Ти си спасен, ако повярваш. Не може да говорим, че всички са спасени. Защо? Защото Христос е умрял за греховете на всички, вярно е. Но ако повярват, ако не повярват, той няма да се спаси. Защо? Спасява се вярваш си. Затова всичко това, което Бог предава, е условно. Ти трябва да изявиш нещо. Ти! Защото си личност, защото си създаден по образ и подобие Божие. Бог е дух и аз и ти сме дух, облечени в тяло. Защото живеем в този материален свят, но нашата същност е духът. И Христос апелира да се покланяме с дух, не с тяло, с дух и истина. Моята, твоята духовна същност. Аз трябва да се покланям. Не нещо да направя. Аз трябва да се покланям. Ако не се аз покланям, аз смятам, че като пренеса това, ще имам заслуга. И Господ ще каже, това е добър човек, прави това нещо. Трябва да го спаси. Няма такова нещо. И ми тогава да правим нещо. Ама не можем да не правим. Ако смятате, че можете да не правите, вие се мамите. Дишам, нали? Защото съм жив. Ако не съм жив, няма да дишам. И точно това разглежда апостол Яков. Вяра без душа, без дела е мъртва. Значи съм жив. Аз дишам. Но ако не дишам, не съм жив. Казваш, че вяраш. Ами и делата
ви няма каква вера, каква вера има. Такава апостол вера каза, апостол Яков е мъртв. Твърдиш, имаш вера, ама не дишиш. Твърдиш, че си жив, ама не си жив. Не диши. Защото ако дишиш, ще си жив. Ама не можеш да не дишиш, ако не си жив. Ето тук е проблем. Не може да не вършиш добро, ако вярваш. Ако не вярваш, ти не можеш да го вършиш. А ако вярваш, не може да не го вършиш, защото си жив. И тя свидетелства, че си вярваш. Ако ги няма, не мога да свидетелства. Точно тези три проблеми, този проблем се разглежда от апостол Павел и апостол Яков. Апостол Яков казва, вяра без дела е мъртва. Апостол Павел казва, ако няма дела, не си вярваш. Защото вярваш се върши дела. Той е жив. Не може да не върши. Имаме сега вече сезона на плодовете. Има череши, дава череши. Тя друго не дава. Си дава череши. Не може да даде друго. Като видим плода, казвам, това е череши. Дървото е череши, защото дава череши. И християнина, вярваш, защото върши тези дела на вярващи. Затова е вярваш. Ако ги няма делата, значи не е вярваш. Точно това пак казва Христос. По делата им си ги познаете. Ако вярваме, значи делата трябва да си свидетелства. Можете ли да се отървете от санката, сега като излезете отвънка? Не може. Тя върви с вас. Където да отиде, тя си с вас. Ето вас. Вярата и делата. Делата вървят след нас. Не може да се отървем от тях. Ако имаме вяра, ако нямаме вяра, те делата ги няма. И така, Господ иска да помни онова, което извърша за нас. И затова тук казва апостол, чрез силата на Светия Дух принесе себе си в жертва. И тази кръв, която пролята на Голгофския кръст, ни очиства от всеки грях. Това е, което ни чисти. И ако сме очистени, ще правим какво казва. Доброто дърво дава добри плодове. И затова нека ще пристъпваме с вяра и с благодарност. С вяра, че онова, което е било необходимо за нас, Бог го направи. Бог го направи. Трябва да ни очисти от грехът. Сами не можем да се очистим. Той ни очиства чрез кръвта си. Трябва да ни спаси и Той ни спасява, като го повярваме, че онова, което Той е направил на Голгофския кръст, е за мен. Той е за тебе, но и за мен. Аз трябва да го приема, че е направено за мен. Той умря за мен. И това е основа. Исус Христос умря на Голгофския кръст за моите грехове и за твоите грехове. Това е благовест, нищо друго. Другото е работа вече на Светия Дух и затова не се мъчете да направите хората да повярват. Няма да стане. Нито един човек не може да накара другия човек да повярва. Това е работа на Светия Дух. Затова не отнемайте работата на Светия Дух. Няма да свърши. Не може да свърши. Нашата работа е да кажем, че Исус Христос е Божий си, умрял на Голгофския за моите грехове и за твоите грехове. Тие думи трябва да излезат от моята и от твоята уста. А тези думи, Святия Дух вече почва да работи в умът на този човек, който ги е чил. И докато го не приведе да повярва, няма да го остави на мир. А като го отхвърлиш, вече си обръчен за унищожаване. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, събра своите очи. И сега искам да забравя. Това, което вършим, е това, което апостол Павел предава в 11 глава, първото послание към коринтяните. Това е описание, което е дадено от Бога на апостол Павел и той го предава. Това е как се изпълнява и се извършва Господната вечеря. Подробно описано
не в Евангелието. Какво казва? Приех това, което Господ ми предаде. Предадох ми това, което приех от Господ. Господ е предал какво Павел да върши и как да отслужва Господната вечеря. И той предава на църквите. Това е предадено на нас. Нищо друго. Това, което първото коринтяни послание 11-та. Предадох ви това, което приех от Господа. Че Господ вечерта, когато бе предаден, взе хляб, благослови ръчо. Не казва, уми ръчете на нозете на учениците, защото някой се учи. Не е вредно. Полезно е да се смириш, но не е условие за изпълняване на Господната вечер. Не може да кажеш, че не си измил ръце, не сте си измили краката, не може да изпълнявате Господната. Няма такова нещо в Словото. Това, което ни предава апостол Павел, това му е наредено от Бога. Не от човеци. Защото той казва, че неговото благовестие не е човеч. Предадено му от Бога. Кога? Ами три години е бил в пустинята, преди Дамаск и след това бе в пустинята. Разсъждава какво трябва да се прави. Има неща, които му са дадени директно направо от Бога. И то не ги съобщава. Защо? Защото изпълнява онова, което Бог му е казал. Предава това стъпа. И затова казва, има тайни на вярата, които са дадени от Божието Слово. Те не са за невярващи. Тайните на вярата са за вярващи. Именно една от тези тайни е Господната вече. Как се очиства грехът, може ли да ми каже? Не може. И защо разсъждаваш това? Не обичаме точно това човешкото си. Да се мъчим, да разгадаме онова, което Христос и Словото казва, не е за вас да знаете. Ама защо път да не знаем? Защо ние имаме знание? А Христос казва, не е за вас да знаете. На друго място апостол Павел казва, не мъдрувай повече от писаното слово. Ама ние хем мъдруваме, хем се мъчим да разтълкуваме и почваме да удряме с злани. Така е писано, век. Ама така ти мислиш, че е писано. А същността, духовната същност не може да я знаем. И не можем да знаем много неща в този свят, който Бог е сътворил. Можете ми кажете какво е сила? Какво е сила? Всички говорим за сила. Всички говорим за електричество. Па никой не може да ни каже какво е електричество, какво е сила. И вика, силата го путнала. Като се върви една топка в движение, и удари другата, която е не в движение, предава и се. Как става? Не знаеш. Ние описваме как става. Ама това е, което видим в очите. А каква е същността, ми не знаем. Еми това са духовните същности, които се разбират от духа. И затова Христос каза, няма да ви оставяте сираци. Ще дойда. А той говори за Святия Дух, показва, че той ще дойде. А говори за Святия Дух, че ще дойде. А няма да ви оставя сираци. Ще дойде при вас. Защо? Защото Святия Дух беше с вас. Кой беше Святия? Кой беше с апостол? Христос. Казва, ама Святия Дух беше и във вас ще бъде. Христос ще да влезе вътре в мен. И той да ръководи нещата. И тогава духовните неща се разбират духово. Бог да ни благослови. И така и ще си спомним за страданията и смъртта на нашия Господ Исус Христос. И така ни четем това, което Христос извърши, записано от Евангелист Матей, 26 глава.
когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го изчупи. И като го даваше на учениците, рече, вземете, ясте, това е моето тяло. Взех чашата и като благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия Завет, която се полива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега няма вече да пия от този плод на лозата до оня ден, когато ще го пия с вас нов в царството на моя отец. И като изпяхах им и излязоха на Ливанският хълм. Амин. Брат Христа, моли се. Слава на Отца, Сина и Светия Дух сега, винаги във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли по себе и пътешка бяга. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазби ще му успокоява при тихи води ме завежда. Освежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Дай долината на мрачната всяко похода, не се оплаши зло, защото ти си с мене, твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, чашата ми се пролива. Наистина благост и милост ще ме следват през всички дни на живота ми, аз ще живея, завиди дума Господен. Ние и нашите домове, защото е писано, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Вярваме Господи, помогли нашето доверие. Господи, предай ни вяра. Моля те, помогли ни да се изпълним с силата на Духа, за да можем да устояваме и устоим до край, за всичко това, което има да стане цялата Вселена. Слава на Отца, Сина и Святия Дух сега, винаги във веки веков. Амин. Това е заповедта, която Христос даде на своите ученици. Това правете, за мое да спомена. Христос иска да си спомним за Неговите страдания. За това, като е потърпял на Голготския кръст. Принеси себе си жертва заради нашите грехове. Жертвата на Господ Исус Христос е приета от Бог Отец. Защо? Защото е свят. И само това, което е свят, приема святия Бог. В мен няма нищо свято, а у вас има добре. И тогава какво можем да заръчем, да представим пред Бога? Нищо. И това е проблема. Ама как? Ама може ли вика така? Нали трябва да направим нещо? Ами то е направено. То е направено. Христос направи всичко, за да ни спаси. Спомните ли си тая покана, която царът даде на слугите? Какво да казват на поканите на сватбата? Елате, какво? Всичко е готово. Всичко е готово. Всичко е направено за моето и твоето спасение от Господ Исус Христос на кръст. И ако смятате, че нещо трябва и да ви да направите, вие смятате, че може да прибавите нещо. Защото Христос казва, всичко е готово. Всичко е готово. А какво е? Ами да се озовем на Бога, да дойдем, да приемем това, което Той е извършил за нашето спасение. Затова нито можем да прибавим нещо, нито можем да отнем нещо. Защо? Ми не сме го направили ние. Ако сме го направили, може чакай да добавим нещо. Или от това не ми харесва живота. Ама това е дело, което Бог е извършил чрез Исус Христос. Аз не съм го извършил. Нищо не мога да прибавя, нито да приема, да отнема. Но мога да го приема. И Бог каза, повярвай, аз умрях за теб на Голгота. Всичко съм понесъл. Повярвай. И затова Христос иска да вярваме.
това, което Той е казал, да вярваме това, което Той е извършил за нас. Той умрял на Голгофския кръст за моите грехове. Аз вярвам, че е така. И вярвам, че ако само аз бях тук, човек на тази земя, Бог ме обича, Той не иска да умра. Това е ценност, която Той е създал. И умря за мен. Това е. Той умря за мен. За теб е умрял, ама за мен е умрял. Защото не всички вярват, че за тях е умрял. Ама за мен е умрял. Това е вярата. Христос умря за теб на Голгофския кръст. Той проля кръвта си за моите грехове. Разбира се, за всички човеци, но за моите грехове е умрял. За мен той ме очистил от греха. Защо? Защото вярваме, че умря за мен. Нищо друго. Всичко друго той го е направил. И затова казва, това правете за моя възпомена. Не си спомня онова, което Христос извърши на Голгофския кръст. Той е вседостатъчно. Имаше разпространение се на Възкресение в Първа Евангелска една брошюра и там аз направих забележка на тези пастри. Викам, не четете ли това, което Матия са вика, когато ми ти ще го прочетеш. Казва, че Христос задоволил гневът на Отца. Няма викам такова. Гневът е следствие. Гневът е следствие от това, което човекът извършва. Той е престъпил закон и това престъпление на закон предизвиква Божия гняв. Ах, Христос не умира заради грех, за гневът, да задоволи гневът. Той очиства грехът. Задоволява какво? Изискването на закона. Законът е свят. Законът е свят. Човекът е престъпил този закон. Трябва светостта да бъде задоволена, оправдана чрез светостта на Господ Исус. Това е което Христос. Той задоволява и изискването на святия закон. Душа, която се греши, ще умре. Божия закон е добър. Той важи за всички. Защо? Защо Отец изпълнява закона. Това е проблем за християни. Ама аз съм свободен от закона. Отец изпълнява закона, ти си бил свободен от закона. Защо изпълнява закона? Защото Исус стана грешен за мен, грешен за вас, а душа, която се греши, ще умре. Няма извиня. Това е святия закон. И то умре. А понеже е жив, и възкръсва. Това е една от тайните на вярата. Има една чудна песен. Тя пее се в православните църкви на Велики Петък, погребен. Так, предполага се, че това е песен от Йоан Кукузел. И там той говори, като задава въпрос, как умря живота? Исус е живот. Как умре живот? Как живее в гроб? Как? Не знаем. Това е тайната на вярата. И сега това е което Христос е извършил за мен и за теб. Той иска да го вярва. Нищо да. И го приеме с благодарност. Че въпреки нашите грехове Христос умря за нас. И благодарим. И го славим за това, което Той извърши. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, разчупи, рече, хлебете и яща. Това е моето тело. Нека да благодарим за това. Отче свят и праведно, благодарим Ти за Твоята безгрешна бащина любов, като си е възлюбил. И си пожертвал своя възлюбен си злаги нас. Господ Исус Христос от любов към нас, понеси нашите грехове престъпления. И сега ти се молим, Отче благи, да благослугиш този хляб. Както неговото тяло бе възвисено на Голгофския кръст и ни
възвисяваме този хляб, отче Боже, и се молим. Благослови свети хляба. Благослови свети единът, който ще вземат от него. За да бъде наистина за нашето изцеление. Защото ти казваш, Словото, в неговите рани ние се изцелихме. И ти се молим да благослови всеки един. Със вяра да приемем този хляб и със вяра да вярваме, че Исус Христос е този, който ни изцелява. И ако има нещо увредено в нашите тела, то да бъде изцелено чрез раните на Господа Исус Христос. Благослови освети хляба. Благослови освети люди, които ще вземат от тях. Това молим в Неговото. Амин. Много юнци ни обиколиха. Силни басански бихове ме окръжиха. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и реве. Раздах се като вода и разлобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък. Разтопява се всред вътрешностите ми. Силата ми изсъхна като черек. И езикът ми прилепна за челюстите ми. След вечерята Исус взе чашата, благослови, рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим вечерята. Очи святи и праведни, благодарим ти тази скъпоценна кръв, която от твоя възлюбен син. Сега ти се молим, отче Влахи, благослови освети чашата, благослови освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за очистване на греховете, защото ти казваш в словото си, кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим ти, благослови освети чашата, благослови освети людите, които ще пият от нея. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоят възлюбен син, и ти се молим, отче Благи, да ни удостоиш да участваме в Твоето царство. А молим в името на Христа. Амин. Христос благослови чашата и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, която за нас бе пролита, пийте с благодарност сърцата и душите. Силата ми изсъхна като черепка и езикът ми пролепна за челюстите ми. И ти си ме свел в пръста на смъртта, защото кучета ми обиколиха. Тълпа злодейци ми окръжи. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Могат да преболят всичките си кости. Хората се взират в мене и не гледат. Раздах се като разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребие. Но ти, Господи, да не се отречиш. Ти си го моя, побързи да ми помогнеш. Послушай ме, Господи, защото е благо от Твоето милосърдие. Според много Твои благи милости, погледи на мене.
и не скривай лицето си от слугата си. Понеже съм в утеснение, бърже ме послушай. Приближи се при душата му и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите. Ти знаеш как ме опояват, как ме посрамяват и ме опозоряват. Пред тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страдам. Очаквах да ме пожели някой, но нямаше никой. И отиши дали, но не намерих. И дадоха ми ждачка за ядене и в жезлата ми ми напоиха с оцет. Кой е поверал известното ми и на кого се открила мисълта Господня, защото израсна пред него като корен от суха земя. Нямаше благообразие да го желаем, нито красота да го гледаме. Той бе презрян от корен от човеците. Човек на скърби и навикна на печала. И като човек, от когото отвръщат хората ли. Презрян бе и за нищо го не счета. Той наистина понесе печал там и се скърби да ни се натовари. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъплени, биде поради нашите беззакони, на него дойде наказанието, докарващо нашия мир и с неговите рани ни се изсерихме. Всички ни се заблудихме като си, отбихме се всеки в своя път и Господ възложи на него беззаконието на всинца ни. Той бе огнетяван, но смири себе си, като агне водено на клане и като овца, което престригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез огнителен съд биде грабнат. А кой от неговият род разсъждаваше, че биде отсечен от земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне удара. И определиха гроба му през злотеите, но при смъртта му при богата, защото не беше извършен неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде бит. Предаде го на причал, като направиш душата му принуд за грях. Ще види потомство, ще продължи дните си. И онова, в което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Праведният ми служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. И той ще се натовари с беззаконите им. Затова ще му определя дял между великите. И той ще раздели корист с силните, защото изжда душата си на смърт и към престъпници биде причислен. И защото взе на себе си греховете на мнозина и ходата си за всички. Амин. А след вечерята евангелист Матей записал, изпяха хим и излязоха на Елеонските хълми. Thank you.
Бог на мира, който чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великий пастир на овците, нашия Господ Исус, да не ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава по вечни векове. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата наша страна. И Христовата църква по целия свят. Амин. Сега и през вековете на мир. Амин. Амин. Че църквата е разделена на три. И между тия три помещения има един грамаден. Един грамаден мъж. Аз си помислих, че той е същия, който се яви на Исус Навин. И Исус Навин го попита: ти от нашите ли се? Или от противниците. А той отговори: аз съм началникът на небесното войство. Той мъж ми каза: оние, които вдигат шум в църквата и прекъсват и внасят политика вътре, предупреди ги, че ще ги удара и ще ги смажа. Чухте ли ме добре? Да. Ония, обръщам се към Панчо, защото специално път за него ми се казах какво да му кажа на него. И аз отивам при Панчо и му казвам: пан Панчо, като приятел ти говоря, приятелски ти говоря, много те моля, не се обаждай и не внасяй политика в църква. Защото ударилите, т.е. свършилите, а той избега, отиде до стената, залепи си стената и каза така: не иска ни да чува, ни да вижда. Това видах, пред Бога ви говори. Който смущава събранието, ще го смажа. Това каза той архангел, началник на небесното войско. Вие си въобразявате, че тук е партийно събрание, така ли? И може да властите партийни такива директиви и така нататък. Разбрахте ли? Да. Ако вярвате, вярвайте. Ако не вярвайте, и сега. Не може да си носите от дома винце в шишенцето и да си носите безплатен хляб, без да е разчупен и да казвате: аз сега друг Господ на вечер. Но това не е Господ на вечер. Това не е. Вие внасяте тук ерес. Защо? Защото ви е страх, че тук може да има някой болен от грип и ще се разболе. Ама ако ви е страх, не участвайте. Но аз знам такива хора, които пострадаха. Две жени. Едната се казва Мария.
А другата беше жена на летец от гражданската авиация. Тя се разбола и няколко месеци беше болна и ние се молиме, постиме, молиме се, постиме, нема и царени. Абе, жена, какво си направил? Какво си направил? Еми, понеже се оплаших, че имаше грипна епидемия, вземах виното и го изплюх на ограда. Защото много си мисля, това е капка вино, глътка вино, а това е кръвта на Исус. Няма да стане, Вали. Това иска да ви кажа. Внимавайте как се държите. Брат Димитър говори, ама вие не го чувате. Вие пак си бърворите там. Пред кого стоите? Къде се намирате? Знаете ли, че тук има ангели? Това ви казвам, това виждам. Грамаден мъж, който каза. Предупреди ги, защото когото удара ще го смаша. Това ще става. Бърборите, говорите сто пъти, предупреждавам. И тук ние се извършва се богослужение. Помазват се хората. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Вие там си говорите отзад. Казах ви. Аз говоря и чувам, че ме репетират. Еми, казвам ви, заповядайте, имате право на реплика. Качете ти, кажете си реплика. Не го правете, защото това е предупреждение, което после ще се хапете много жестоко. Аз го вярвам, че е от Бога. Защото един път предупреждение, втори път, трети път, колко пъти брат Димитър ви говори. Бе, къде се намирате? Знаете ли пред какво? Знаете ли какво пише на синагогата отгоре тук, вместо това? Помни пред кого стоиш. Не се намираш на партийно събрание. И повече информация тук от телевизия, от еди кво си, какво казал той, оня политик, моля ви се, тук е църква. Имате думата за видения, за пророчества, за откровения, да питате, да искате. Пазете тишина, защото ще пострадате и после ще се чудите откъде ви е дошло. Така, Господ да бъде с всички нас.